Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти си ми събран в този следовет на молитва. И виня. И ще преди ние да се съберем и да тук на това място, до Твоя дух и да се виждаме, да се усещаме, тук сме дошли, едни да получим утешение, други изобличение, трети насърчение, а някои изцеление. И за това те молим и действай чрез много различната Божия благодат. Амин. Всички ние до един сме грешни човеки, така казва Божието Слово, ако нека каже, че няма грех, лъже, мами себе си, истината не е в него. А и отгоре на това прави Бога лъжец, който е казал, че всички са грешиха, но ти за това дойде на тая земя, за това страда, за това умря, за нашите грехове, за да ни освободиш, да ни очистиш от проклетиите и от съответствените проклятия и родови проклятия и да ни освободиш, да ни изцелиш и да ни развърнеш от различни пороци, алкохол, цигари и други пороци. Да ни освободиш от атаките на лукавия, защото ние четеме в Божието Слово, че Ти освобождаваше насилваните от дявола и такива хора има и между нас, и има и мнозина в нашата страна, които лукавия ги тероризира, тормози, измъчва. И затова ние те молим за тези хора да се смириш, да ги развърш от насилието на дявола. Да. Молим се за Кристина на сестра Розалия. Тя има нужда от освобождаване, от развързване. Молим се за брат Васко да го изцериш съвършено. Господи, привдигни го и цари го, за да ти бъде свидетел и направи го стълб в Божия храм. Смили се над него, чуй молитвите на баща му и майка му, чуй молитвите на църквата, чуй молитвите на приятелите му, Господи, изцери го и дай победа в живота на Васко, слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, благослови всички Твои люди, мили от човек на човек, помилвай ни, погледи на нас, Отче святи и правени, поречи Господаря на Вселената, погледи на нас през жертвата на Божия Агнец, през кръвта на Исус и благослови ни и помилвай. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти се между нас, благодариме Ти, Господи, че се докосваш до нас, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Помилвай ни, благослови ни, един двигател с манивела се стърни. Ами по-често трябва да нещо, не? Помилвай ни, благослови ни. Така, как се казва те? Бил. Това е ангел на Бил. Така съм дал. Дал. О, какво, какво, какво. Ангел на Бил. Добре, добре. Добре, добре. Добре, добре да направим това отречене. За да действа Господ, повтаряй се всички след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което се греших. Съжалявам за всичко, което се греших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеки. На всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. По
Обичам и почитам моите родители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. От беззаконията. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Моля те, Господи. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. Защото ти като увисна доброволно на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, заклевания, магьосничества, други сатанински дела, разруши ги, Господи, защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Дойди, Господи Исусе, и разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в нашите църкви. Ние се отричаме от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. И от всичките нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. И с Твоите свети. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой универсален лекар. И те моля. Освободи духа ми. От всяка демонична връзка. Спаси душата ми. И цели тялото ми. От всяка болест. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Амин. Да се молим за брат Михаил. Той отказва от сигарите, отишъл е в Централната, Запад и пак е получил. И сега истинно не може да се освободи от сигарите, Господи да му помогне. Господи, ние се молим за брат Михаил, какво е загрешил от малко момченце до днес. Иска да покриви своята кръв, да го прости всеки грях, неправда, беззаконие и да го освободи, защото той е порок. Ние знаем, че ти си освободителя на духовните роби и когато си на то свободи, ще бъде наистина свободен. И затова ние те молим, Михаил, да бъде освободен и да бъде наистина свободен. Ето аз съм свидетел на такива хора, които бяха освободени от цигари, от алкохол, от наркотици
Ти ги освободи чрез силата и действието на Святия Божи Дух. Душе, святи, и призоваваме те в името на Господ Исус Христос да дойдеш и да изпълниш нашия брат Михаил със силата си и да му дадеш сила на волята да отсича и да отрича всяка съблазън на този дявол, наречен Никотин. Господи, ние разбираме и знаме, че това не е едно растение, за това растение се крие един бяс, един дявол, който измъчва хора. И затова ние те молиме, Михаил, да бъде разбързан и освободен от този дявол. Както се съединявам Божия Дух и с тялото на Господ Исус Христос, в пивито на Отца, че ми светия Дух, ти заповядвам Дух на Никотин да напуснеш тялото му, да се махаш от мислите му, да напуснеш духа му, да напуснеш волята му, да напуснеш тялото му и да отидеш там, където Бог ти е определил място. Не се връщай, нито връщай друга душа. Господи, молиме те, пълна победа и пълно освобождаване на Михаил. Амин. Първо един танк, прашен танк. Върхоляки мърстия се били в къвто път, ама това е направено с не асфалт, защото обикновено. Къв черен път. Освен това е един гвардеец, който държи цял ехърната. Който знаете, че почта и перво се дава пред президента, нашия президент и Господ Исус Христос. Они с такава почет, както бъдалите с такава сериозност, Божията църква с умиление, с сериозност, защото напоследък и вече има една религиозност от църквата евангелията специално и танцуват, и играят, и гълнеят, което не е от Божията Бога. А това и си Господа, така да стискате благодаря. Това е една накара с кофа на края, която вади вода. Извади от кофа в морето на макарата. Се възвъртите макарата и влиза кофа под вода. Ами, трябва да четеш повече словото и да вадиш от там неща, които са отнасят за теб. Като четеш Божието Слово, има две неща, които ни очистват от грега, от пороците, от проклетиите и това са Божието Слово и кръвта на Исус. Тие две неща ни чистят. Исус казва, вие сте чисти чрез Словото, което ви говори и също така Неговата кръв ни очиства от всеки грях. Един апостол Петър говори, че Неговата кръв ни очисти ни от кръвта на Исус и в Неговите рани получаваме изцеление. Изцелението обаче получаваме, когато започваме да живеем духовен живот. Много хора ми цитират и казват, Исус Христос рани, аз съм изцелен, обаче си живее, а ние говорим към живот живе, няма да бъде. Има условия. Ако някой живее духовен живот, а духовен живот значи да се молиш, да четеш Словото Божие, да общуваш на Бога, да търсиш Бога, това е духовен живот. Тогава Неговата кръв ни очиства и тогава ние получаваме изцеление. Защото това го казват на хора, които не вярват, които са атеисти, безбожници и така нататък. Кръвта на Сина му Исус Христа те очиства, не може. Той трябва да поиска, той трябва да помоля, да пожелая и тогава ще го очисти кръвта на Исус. Не мога да изцеля това. Молитва и пост. Ще се
да се спести, да не се съгласи
да замине, благослови майка му, крепи здравето и силите, благослови брат му и разреши проблемите му. И те молиме, Господи, срещи го с подходяща другарка в живота, главища да има семейство, благослови го и помилуй го. Амин. Значи виждаме една ръка, която държи няколко карти. Карти за игра. Да. Не участвам в някаква игра. Участваш в някаква игра. А може би племеница ти участва в някаква игра и ще загуби. Загуби играта. За племеницата е един стар Мерцедес, като ти от войната. Имаше един филм. Штирлиц. Такъв Мерцедес, като караш Штирлиц. Такъв Мерцедес се връщат, не вземат за нещо. Има притча или знам къде един стих казва: Сине мой, дай сърцето си на мене и очите ти нека да бъдат на моите пътища. И ре, да позволи да променя сърцето. Пачвам това. Да, позволиш на Исус да промени сърцето. Казва ми на отечна. Какъв е проблем? Да? Има неме нещо. Има неме. Неме и не забравя. Да, оттам да бъдам. Ами хората ни се не трябва да питаме на колко години са. 94. Млада си. Разбира се, че не може. Нали може? Аз отидох към 84. Едва съм 83. Как се казва? Там. Ооо, аз съм едно в Карлове. Я много славна. Ама ти много си ослабнал, ти беше як жена. Да, тя ослабна. Да, аз съм никому в вас. Господи, молиме те за сестра Тана. Има проблем с кръвта, панемия. Ние те молиме, Господи, да откриеш причината и да я премахнеш. Ти си създал кръвта на човека. Страшно и чудно сме сътворени. И ти си единственият, който можеш да изцелиш всяка болка и всяка нема. Молиме те за сестра Тана, каквото ти е съгрешила. Откакто се помни като малко момиченце до днес, да я поросиш твоята кръв и да й простиш всеки грах, неправда и беззаконие. Ако върху нея има клетки, проклятия, има гьотничества или други дела, или окултни грехове е извършила, молиме те всичко това да бъде сринато и унищожено чрез силата, огън и действието на Святия Божий Дух. Душе святи, молиме те в името на Господ Исус Христос. Ти си животворящ дух и затова те молиме, о, животвори кръвта на сестрата. Господи, помилвай, възкреси, молиме те, костният мозък да произвежда достатъчно количество бели и червени кръвни телца, за да бъде кръвта и нормална в границите и да се укрепи здравето и силите и в Твоите ръце оставяме. Амин! Амин! Видях един штангист, който дига реки штангист с две колела и след това видях штанга малин. Ама ти много си се преуморявал си. Дигава си штанги. Ева? Чувалчето, дигаме така. Амин! Трябва да почиваш, да си даваш почивка сега. Хората на 60 години ги пенсионират и искат да почиват. А ние от 60 почваме да работим. За съжаление е така. Какво да правим? Марин. Мотора за самолет, тия старите битулите, написате и двата мотора работата му. Нали ролера за касен, да ролера за изличане? Продължавате да се молите и ние продължаваме да се молиме. Това означава, че молитвата тръгва нагоре. И има малини. Молини, трябва да даде малини. Малини? Штай за малини. Трябва да даде червен плодове. Малини. Малини. Полови. Да има полови. Свекло. Малини, полови. Свекло. Свекло. Червено, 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 червено,
главна светалска с парното вести. Панах, жървено светло от панах. И ако може, от Брезник, да ви донася желето на дар от пие. От Брезник има желето на дар, там не се е първо. Червени ретички също да са. Червени ретички. Вечко червено, червено вече. Червено ще. Поприма. Поприма. Така да се капаш, а и може да си вариш поприма да пиеш вода. Поприма ти на много за. Една ябълка, да, ако има възможност, ръщя се ли пирони. Какво? Пирони. Има проблеми, той изповядва, има нещо. Не наред това вярата, ние те молим да младеш жажда за Божието Слово, си казваш, който е жаден да дойде да пие. Господи, ако по един или друг начин се отклонил от пътя на вярата, наляво или надясно, ние те молим да го върнеш в тесния път, да мине през тесната вратичка, защото предупреждава, че мнозина ще иска да влезнат и не ще могат. Молим те, Господи, където и да се отклонил, наляво или надясно, ние те молим да го върнеш при себе си и да го поведеш, да върви в тесния път, за да настани вечния живот, да внимава на себе си, да не се отклонява, да не се увлича от съблазните изкушенията в този свят, но да се държи здраво за името ти, за словото ти, за да бъде между уния, които ще живеят вечно и ще гледат Твоята слава в небето. Твоите ръце го оставяме. Амин! Амин! Че един майстор коледнески се казва, че прави грешни. Стека от Матея, Евангелие. Първо търсете Неговото царство и Неговата правда, всичко останало ще ви се прибавя. Може би се отклоняваш, търсиш първо другите работи за това. Казвам. Първо да кажа, казвам се Димитър. Моя ден бяхме на изследвания от работата и нещо кръвното така съм виждал и холестерол. Но за това си има причина. Така, преди две седмици кривнах от пътя на вярата. Бях на морето с семейството. И един човек, приятел мой, дойде и казва: искаш ли да маскираме твоята дъщеря като русалка? Като русалка и ще посрещаме цар Нептун. Читаме, ще се организираме и аз се съгласих. И качиха ги на един кораб и Виктора казва: сега да посрещне Бог Нептун. И се вкарах в такава работа. Да, покаях се веднага, обаче от тогава ме нападне някакъв дух на притеснение. Покаявам се. В името на Господа Исуса Христа се моля за Петрик Валилски в неговия завет съветва свещеници, монаци, християни преди всичко да говорят на българския народ да напусне езическите простоти. Преди всичко. На съжаление в много православни църкви има езически работи. Сега Нептун не се е празнувата, но ето виждате как се подхлъзваме. Искам да ви кажа за това, което става в Ямбол. Мисля, че 18 души ни загинаха в Ямбол. Да. На Бахачи. Да. На деня на
нечестивия Бог, какъв беше на минутата. Дионис. И даже казаха ми колко е верно и тогавашния министър-председател Симеон Сакско-Бургоцки са му отложили венец от Лозя и са си наслагали управниците венци от Лозя, за да празнуват Бога на вино. Е, какво е това? Какви християни? Диониси. Затова спасявайте се, бегайте. Сега хората отидат на морето и това момиче миналата събота. Нали го видях? Дошло от морето. Отива на морето и се върши тук в вода. И бащата е моя, ама тя е кръстена с братя. Е кръстена, ама тук легна, търска се, там легла на вратата. Това Святия Дух ли? Не е Святия Дух. Святия Дух е дисциплина, ред. Преди всичко дисциплина и ред и страхопочитание пред Бога. Страхопочитание. То може да има тая дара, да говори на език, обаче поведението му е горделиво, посега на баща си, на майка си ги бие тук. За съжаление, много хора, като отидаха на морето, се върнаха с проблеми. Един след друг идва с проблеми. Като че всички дяволи са събрали там по морето. Добре, Димитре, не бой се. Дъщеря ти вярва ли? Вярва. Втори на църквата. Благодаря да се помогне. Господи, молиме те за брат Димитър. Бъди милостив към него, смили се за него, помилвай го. Ето той изповяда греха си, че се е съгласил да се поразвесела. Но този начин е мерзост пред Бога, никакви такива богове, Нептуни и други езически богове, това ти наричаш духовно блудство и затова те молим да му простиш и да го помилваш. Смили се за него, Господи, и помилвай го и освободи го. Ако там на това тържество се е залепил някой дявол, ние те молим да го откъснеш от него и да го хвърлиш там в морето обратно. Нормализирай кръвното му налягане и нормализирай холестерола в кръвта. Господи, за да бъде здрав и силен и да си отгледа дъщеричката и семейството, да му да бъде здраво и благословено. Дяволе, в името на Господ Исус Христос, ти заповядам да напуснеш духа, душата и тялото на Димитър, да се махаш от кръвоносната система, от сърцето, да отиваш там, където Господ ти е определил място и да не се връщаш повече в него. Амин! Три видения. Едното е линейка комби, се вижда. Дали върви от тия старите едно време Волга комби имаше. Второто е гвардеец, той прав с червена униформа. Тя е парадна обикновено. Пред, там където трябва да пада кръв. Да. И третото е мишена за стрелички, има едни стрелички хвърли. Ами сега ти пред Бога си гвардеец, представаш ли си, чуеш там пред президентството и идва некои и вика, абе, ласна да има там да дуснем едно хорце, нали? Гвардейца трябва да си стои на Господи, издигаме тези дрехи, които символизират тялото на брат Пашко. Нашия приятел, брат Васил е болен и ние те молим да го докоснеш и да го изцериш съвършено. Ако медицината не може да се справи с някоя болест, то ти може да се справи с всяка болест и с всяка немощ. Господи, и Васил е съгрешавал като човек,
И ние се молим, когато вас, кое се грешило от малко момченце до днес, да покриеш греховете му своята кръв, да му простиш греховете, да го очистиш от всяка неправда, защото ти беше пожертван на Голгота на кръста за неговите грехове и за моите грехове и за греховете на всички нас. Помилвай вас, о Господи, прости му всеки грех, неправда и беззаконие. И моля те със силата и огън и действието на Святия Дух, изцели го от всяка болест и от всяка немощ. Молим те, благослови го и укрепи го, утвърди го и във вярата, да не се разколебае вярата, но придай му вяра, Господи, да те чувства, че си до него и той е до теб. Амин. Молим те, Господи, благослови го със здраве и целение и вечен живот. Амин. Виждам дело добре от Байло, той вече може би на 102 години. Казах, че вече е болен, но не съм чул да е умрял. Дай Боже, вас като живе до 102 години. Дело добре. После ще молим за другите дрехи, но те трябва да изпратят тия дрехи. В името на Отца и Син и Святия Дух, в името на Отца и Син и Святия Дух. Помазвам тези дрехи да бъдат осветени, когато бъдат поставени върху тялото на брат Васил. Душе святи и придружавай ги, изпълни го с силата си, с присъствието си. Ти си казал, Господи, че последно време ще изливаш духа си на всяка това. Излей святия си Божи дух върху него за неговото пълно божествено изцеление в раните на Исус. Амин. Виждам папа Франциск. Да не би да има, кажи му това, да има някакво негативно отношение към, към католици. Нали, аз не знам кой какъв е това папа Франциск, но в принцип на колиците са наши брати и сестри, а е възможно той слуша разни такива проповедници и нека да говори против папата и кой да се върши по този начин да се греши. Първо, значи, за брат Васил, виждаме една видеца на мотокар, ти знаеш добре, да. Ама ви гледаме отгоре. И тук е нещо като бетонен блок, така вдига, сваля бетонен блок. Ами може би трябва да се движи, да се дига, да става, да ходи по-малко, по-малко. Да се движи. Не може така да много. Може, може, аз още гори с петко и казва, че вече ходи до туалета. По-добре е, почнал да яде сега добре. Беше банал миналата седмица преди два дена едва с сестра му се подлъжи. Каквото трябва да се движи. Маличко да направи, ето, то трябва две вилици, не може да дига електрокара с една вилица, ама може. Не, две са вилиците. А, две вилици. А, двете вилици да горе надолу. А, може да означава и нещо друго, че ту се закрепи, ту във вярата се отчая. Ту пак се укрепи, ту може това да означава. Да бъде постоянен, да вярва, че Исус е в него и той е в Исус. Ръпете, аз съм последен за тук в редицата. Айде да те помолим така. Има заплаха, че ще страдам от гравители до топлофикация, ще страдам. Господ първо да ми прости греховете и да ме защити най-спирано мое. Ай, Господ може да допусне някакъв път да страдаме, ама наши как са страдали тия, първите християни? С радост се оставиха да разграбят имота им. Къде сме ние, ако нас почва да ни разграбят имота? Моля Господ да ме защити. Внимали са ми там един лаптоп. Миналия път какво, само беха ми разбили апартамента, много се ядосах. Сега ми вземали, беха вземали един лаптоп и един такъв монитор. И като седнах в хола, и като ми изпълни една радост, викам, слава на Тебе, Господи, нали, да са живи и здрави тия, дето са ги откраднали и толкова. Такъв мир ми даде Господ.
Чакайте, аз им прощавам. С мир. Защото ако ги мразиш, нали знаеш какво ще стане? А признавам, че не мога ги обичам, ама аз им влизам. Слушай, слушай. Брат Петре, но аз ги разбирам, че те са вързани от демона на сребролюбието и няма друг път. Затова си им прощавам. Господа, не искам да ме разкарат по съда, искам да се разправям с тях. Еми, нали знаеш какъв е той, какъв беше там? Валю, пардон. Ама той е пешкир, бе, брат Петре. Те са други. Това е пешкир, с който си бръсват ръцете. Други са големите. Те са милиардери и грабят от народа. Милиардери. Да. Аз им прощавам, Господ, да ми проси. Прости им на милиардерите. Те дали искат да го освобождават предварително? Е, ще го освободят, той е техничен. Господи, моля ми те за враг Христо. Помилвай го, смили се за него, Господи. Ето попаднал е под атаки и страните на Топофикация или на други неща, ние те молиме, Господи, да му простиш греховете. И ако в неговия дом има крадени неща, да ги изфърли докато е време, защото ще го крадат, докато има крадени неща в дома му. Ние те молиме да покажеш милост. Не поради неговата праведност, а поради твоята милост, да бъде помилван и да бъде освободен от тия задължения. Знаеш, Господи, че възможностите му са много малки и затова ние те молиме да бъдеш милостив към него и да се смилиш. Амин. Значи, първо виждам състезателна лада, стои готова да тръгне в състезание. Второ го виждам, има при тежкоатлетите, има едни тежкоатлети, Iron Man им казват, дигат огромни тежести и виждам едно желязо с две тежести отстрани, той ги е надигнал, ама нищо друго не прави. Стоят му на врата и той така се е ми особо. Това е като тежест на врата. Сега... А ладата не знам. Ние се молиме да покаже Господ милост. Обаче не можем... Да я помажеш, Тана. Моля? Да я помажеш, Тана. Да я помажеш. Тана да я помажеш, добре. А и другите ще ги помагат. Бог ви е избрал да бъдете негови гвардейци.
И те си избран Панчо и Сашо, че да не знам, да брат Христо и Пълни и Гърдец. Брат Костър. И брат Костър. Какво значи гвардейци? Бог ви избрал да бъдете негови войници, да го почитате. Ще прочетеме Божието Слово. Аз съм ти забравил очилата, но ще карам така. Част от 16 глава, пък следващия път ще разгледаме цялото. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвайте ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. Ще хващат змии и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде и Господ им помагаше и подкрепаше Словото с личби, от каквито то се придружаваше. Амин. Така може да седнете. Това е втората част на 16. Да, втората част. Ние на следващия път ще говорим за изгонване на духовете. Накратко тук ще се запознаем с някои работи. Ще поговорим за говоренето на нови езици. Вие видяхте в събота, че тук дойде едно момиче, то е било на морето и там, като се връща от морето, вече нещо става с него. И тук се появяват такива въпроси. Възможно ли е човек, кръстен в Святия Дух, да бъде атакуван от зъл дух, да бъде атакуван от нечист дух да бъде обладан. Започваме от първо това, което каза Господ Исус Христос на учениците. А повярвайте, ще ги придружават тия личби, ще говорят на нови езици, ще изгонват духове и така нататък. В Деяния на апостолите ние четеме, че всички бяха събрани заедно, апостолите, святите жени и там около 120 души повярваха на Петдесетница и ги чуха да говорят на разни езици и да величаят Бога. Тогава хората помислиха, че те са пияни. Със сладко вино са се напили, но то е било на 50-ници, е имало от всички страни по света, дошли на поклонение и те са говорили езици, които те са разбирали. Всички са били изпълнени със Святия Дух и са говорили на други езици. Всички, които са присъствани. В Деяния 8 глава се говори за кръщението на християните в Самария, когато апостолите Петър и Йоан отиват и полагат ръце върху тях. В 10 глава от Деяния на апостолите, когато апостол Павел говори в дома на Корнелий, върху езичниците, пише в Деяния на апостолите,
а езичниците са дома на Корнели, се изля дарът на Светия Дух, защото ги слушаха да говорят разни езици и да величаят Бога. В 19 глава от Деяния на апостолите апостол Павел пита християните в Ефес: приехте ли Святия Дух? А те казват: не сме и чували за Святи Дух. Тогава той възлага ръце върху тях, моли се и Святия Дух слиза върху тях и те започват да говорят разни езици и да пророчестват. Виждаме, че при един случай едните величаят Бога и говорят на други езици, и другите пророчестват и говорят на други езици. В посланието към коринтяните, първото послание, 12 глава, се разглеждат дарбите на Святия Дух. Има различни дарби, а Духът е един и същ, но всеки му се дава да се прояви у него Духът за обща полза. И там казва едно му мъдрост, други му знание, трети изцерителни дарби, други му да говори разни езици, а пък и на други да тълкува тези езици. В 12 глава също, 30 стих, тук искам да ви обърна внимание на това, апостолът пита: всички ли имат дарба да лекуват? Всички ли говорят езици? Защото има такива учители, които казват, че всички трябва да говорят езици. По-надолу ще прочетем, че апостол Павел казва: желал бих всички да говорят. Но не всички говорят езици, не всички имат и целителни дарби. Не всички са пророци, не всички. Тоест, всички християни едни вършат едно, друго от друго, както на Духа е угодно, така той разпределя дарбите. В 13 глава предупреждава да говоря всички езици, човешки и дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда меч то звънти или кивал то звека. Тоест, такъв човек получава това, тая способност да говори на други езици, но ако няма любов, такъв човек, Святия Дух го няма в него. Той си мисли, че Святия Дух е в него и е с него. Той има тая способност да говори езици. Обаче Святия Дух го няма. Той се е превърнал в меч то звънти. Какво е меч? Дрън, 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 дрън. Или кимбал. Кимбала също, дрънкът на кимбал, обаче няма дух в него, защото няма любовта. Цялата 14 глава от посланието към, първото послание към коринтяните се занимава с езиците на много места. Ние ще прочетем само тия, където. Защото който говори на език непознат, той не говори на човеция, на Бога, понеже никой го не разбира, а духом говори тайни. 4 стих. Който говори на непознат език, той получава себе си, а който пророкува, той получава църквата. И тук в 5 стих. Желая всички вие да говорите езици, но който пророчества е по-горен от оногова, който говори езици, освен ако ги тълкува, да църквата да получи поуха. Какво става с говоренето на езиците? Има една измама, която се разпространяваше на времето 50-ния съюз и в Божия църква, че когато човек говори на език, Святия Дух говори от устата му. И Святия Дух говори тайни на Бога. Това е лъжа. Това не може да бъде. Това се тиражираше и много хора го вярваха. От Божия църква вяра, който говори на език, значи Святия Дух говори тайни на Бога. Какви тайни може да има между Святия Дух и Бог Отец? Никакви. Те са едно.
Не може да има никакви тайни. Твоя дух, твоя дух, който е получил тая способност да говори на езици, говори тайни на Бога. Искам да ви кажа, че ума не знае това, което знае духа. Това, което знае моя дух. И тук е заблудата на много хора, които си мислят, че може да изхитрат, да излъжат жена си или мъжа си. Мъжът ти може да не знае, че му изневеряваш, но духа му знае. Разбирате ли какво става? И в такова семейство става бъркотия. И те се чудят откъде. Откъде е научил? Ами неговият дух усеща, той знае. И духа ни знае неща, които ума ни не знае. Ума ни се научава. Мозъка ни се запечатва там като компютър. Обаче духа не участва в този компютър. Той знае нещата. И затова е опасно, нали, говориме тия мантри, които се практикуват, за съжаление, в някакви православни църкви, да се повтаря едно и също 100 пъти. И когато повтаряш едно и също 100 пъти, нашия ум заспива, а ума не е даден да контролира това, което ще излезне от духа ни. Да контролира това, което ще влезне в нас. И той не може да контролира и тогава се вмъкват такива нечестиви духове в човек. От тия мантри на Харе Кришна, Харе Кришна 7000 пъти. И човек се отпуска и се натоварва. И така нашия дух, без да знае ума ни, нашия дух говори тайни на Бога. Без да знаеме ние какво говори той. Духа ни говори тайни на Бога, което ние имаме някаква нужда. Имам такива три случая, искам да ви кажа. Единия е един брат Цецо от Младост 3. Той повярва в Бога и Бог го кръсти Святия Дух, обаче жена му и тъщата беха комунисти, атеисти и тръгнаха по гледачки и врачки, за да го освободят от тая заблуда. И каквото врачките казаха, те го заливаха с разни боклуци и Цветан го нападнаха три нечисти духа. Той ги виждаше. И той дошъл у нас и ме пита какво да правя. И аз му казвам, щом те нападат в името на Исус, кръвта на Исус и те ще избягат. Много прави с вяра. И той пак дойде и казва, абе, виждам ги трима са, даже с казваше с кои половери са, единия с зелен половер, другия с бежев половер, трима мъже и нападат да ме душат. И когато кажа кръвта на Исус, те си дръпнат ръцете. Обаче пак нападат. Кръвта на Исус, в името на Исус, дръпнат се, но стоят. И изведнъж вика, без да мисля какво права, изговорих няколко думи на непознат език. В стаята се появи един пламък, мина така да ги парна и от тогава не се появиха. От тогава не се появиха. Пътувахме с брат Димчо, прибираме се, не знам къде бехме ходили и точно при бензиностанцията в Хаджи Димитър изведнъж той спря колата и казва, умирам. Умирам! Моля ти се, моля, умирам! Не мога да дишам, умирам! И аз почнах да се моля да гона дух на смърт. В името на Исус напусни! В името на Исус напусни! И без да искам, и без да знам, устата ми изговориха едно изречение на непознат език. И той каза, свободен съм. Свободен съм. Това съм го видял с очите си и ви го казвам. 69-та година бех в Чили. Точно на Архангелов ден имаше една служба на католическата църква, на която присъстваха 1,5 милиона души. 1,5 милиона. След литургията хората тръгнаха тълпи от народ по улиците и по алеите. Ние бехме в една градина и там аз бех се качил на едно самоходно шаси
без да го мисля, без да искам, изговорих няколко думи на испански език. Не знаех нито една дума испански. Както вървеха тия хора, тълпи от народ, всички се заковаха. Спреха и се обърнаха към мен от всички страни. Не знам какво съм казал. Но един младеж, Марселино, дойде при мен и каза: «Аора и ел ора ден, ден уестро муерто амин». Аз разбрах само амин, нали, като амин знаем какво. И накарах ги да ми го преведат. И това означава сега и всякога и дори до моята смърт. Амин. Може би съм казал: «Покайте се и прославете Бога». И той казва, че сега и до края на живота си ще прославя Бога. Нали, има такива молитви. И затова ви казвам, че от опит казвам, че това е нещо реално в църквата. За съжаление, голяма част от православната църква изобщо не ги признава. В католическата църква има кръстен и святия дух и в православната именно те се крият. Защото ще ги обидат, че това не е от Бога, а от дявола, а това е много страшно. Ако човек не знае, по-добре да си мълчи. Сега, има и фалшиви кръщенета. Православните ги наричат главоломи, които повтарят една дума 1000 пъти и мислят, че говорят на друг език. За съжаление, в Божия църква това нещо го наричат белек език. Човека може да нема дарба език, но щом каже една дума на друг език, той вече има белек език и да не се притеснява, кръстен святия дух. И такива хора и между нас са идвали тук и казват, повтарят една дума, викат па-па-па-па-па-па, пи-пи-пи-пи-пи, това не е език. Това са глаголони. Една дума повтаря. Сега, апостол Петър говори в второто послание, 2 глава. Имало е лъже пророци, ще има и лъже учители между вас, които ще се опитват да заблуждават народа. За съжаление, ако има дарбата на разпознаване на духовете в църквата, такъв човек не може да мине. Но има нещо, което не се обръща внимание точно в 14 глава. Господ заповяда жените, сестрите да мълчат. Нали? И отдолу пише: ако някой от вас има дух или е пророк, ще разбере, че това е заповед от Господ. И сега виждаме такива сестри, които в църквите стават кръстници. И тия така ги кръщават, че тия хора се объркват. И не знам и това момиче дали не е кръстено по този начин. Дали не е кръстено по такъв начин. И сме свидетели на такива хора, които имаше една сестра със съмнително поведение. Нейната дъщеря донесе едно дете да го кръщаваме, да се молиме за него. Впрочем, и аз питам къде е бащата, тя казва: ами не знам кой е бащата. Разбирате ли какви хора не може това да бъдат апостоли или апостолки и Господ да ги употребява? Какви духове има в тях? И фалшиви. Във Варна, не, в Бургас, се събират в един дом и се молят за кръщение със Святия Дух. И една жена почва да говори на френски език. Слава на Бога, Господ е кръсти Святия Дух, цялата църква в Бургас, слава на Бога, те отива в Бургас, слава на Бога, говори на език, говори на френски. И тая жена обаче била пратена от Държавна сигурност и тя тръгва от домашна църква на домашна църква и ги предава всичките домашни църкви и ги предава там Държавна сигурност. И се оказва, че тая жена е била учителка по френски и е знаела френски език. Е, как можа такава огромна църква да не разбере, че тая жена е фалшива? Ами, ето това се получава. Когато християните сме наивни и доверчиви,
и казва, нали, синовете на този свят са по-мъдри, по-мъдри от синовете на царството. Така че има фалшиви, но заради фалшивите да изгориме и другите не бива. И сега вижте, ние продължаваме натам. Има различни дарби, а духът е един и същ, на всеки му се дава да се прояви от него, в него духът за обща полза. Така, който говори непознат език, той получава себе си. Как става така, че получава себе си? Не знам. Тайна. Той, който говори език, той не знае какво говори. Той не знае езика. Обаче нещо става в душата, в ума, в сърцето на човека. Получава себе си. Това го е казал Святия Дух. Получава себе си. Той не знае какво говори. Веднъж бех на Бачо Киро, до мене седи един добре облечен господин с връзката, с костюма, а до него един брат говори на непознат език. Църквата свърши и този господин се обърна към брата и казва: в коя англоезична страна сте живяли? Той казва: никога англоезична страна не съм живял. А къде сте учили английски език? Ме никъде не съм учил английски език. Ама вие говорите перфектно английски. Ама аз не знам какво говоря. Аз не знам една дума английски. Ама какво е това? Ами вие откъде ме познавате мен? Вика, изобщо не ви познавам. Откъде знаете тия тайни в моя живот? Ами не знам. Нищо не знам. Ама как вие говорите на английски език и ми разкривате живота на мен? А, не го правя, Святия Дух го правя. Божия Дух чрез моя дух. Святия Дух дава на него тия тайни, той ги изговаря и този човек се покаява. И този човек идва до покаяние. Свидетел съм на още едно такова събитие в 50-та църква. Идва равина Даниел да види какво правят християни. И сестра Сонка на Петър Петров, той я познава, нали познава? Сестра Сонка на Петър Майка. Да. На Петър Христов. Тя имаше такъв обичай и пееше на език в църквата. По време на молитва започва да пее, но пее на език. След свършване на службата, равино отива при нея, пита какво образование имате и основно. Къде сте учили този език? Кой език? Ами, това дето пеехте. О, не го знам. Ма как не го знаете? Това е мъртъв език, който само равините го изучават в Израел. Който не се говори по света. А тя, Господ я употребява на този език да пее. Той на втори път имаше една стракина, тя имаше и дарба да тълкува. Тя пък почва да се моли пак на език на този език и пак говори на език на равина. И равина се чуди какво става. Тогава имаше един брат Трайчо, му казва: това е писано в пророк Йоел. Прочети пророк Йоел и ще видиш, там пише. И на други езици и с мънкащи уста и на други езици ще говоря на този народ и той пак няма да ме послуша. И сега е това времето, когато той говори и на други езици и ние пак не слушаме. Този равин Даниел замина за Израел, повярва в Господ. Не знаем какво е казано там, може би за него специално, директно му е разкрито нещо. Той дойде, речи се на Бога и каза: ако много ви говоря, ще забравите всичко, ще ви кажа едно изречение и вярвам, че ще го помните, аз го помня това изречение. Винаги, навсякъде с Господа вървете. Довиждане, заминавам за Израел. Този човек замина за Израел и
предизвика и покани 11 най-големите светила на това правната наука, съди от цял свят. 11. И направи такава Израел, че да бъде реабилитиран Господ Исус Христос и тия съдии да докажат, че Исус няма никаква вина, за да бъде разпънат на кръст. А вината е моя и ваша. Разследваха делото на Исус Христос за реабилитацията на Исус и тогава 10 от съдиите заявяват, че Исус няма никаква вина, но е умрял за мен и за вас. Той няма никаква вина. Срещу един глас. Този единият съдя казва, че той се е изложил за смъртна опасност, тъй като е нарушил Моисеевия закон и се е правил на Бог. Този съдя, между другото, да не ми се сърдат евреите, но е бил еврей. Този човек, равин Данаил, научих после, че е образувал 30, над 30 християнски общества в Израел, евангелски църкви в Израел. Бог го употребил този човек. Вижте откъде е тръгнал този равин. От сестра Цонка, от сестра Кина, от говоренето на езици и сега как днешните пастири казват, това не е от Бога, това е от дявола. 30 християнски църкви, общества, евангелски в Израел. По-късно ми казаха, че той е раздал всичкия си имот на сиромасите, останал е голивост и така си е преминал от този свят. Съвършено покаял се равин, станал християнин. Това знам, нали, аз съм го видял, този човек беше един нисичък, аз съм говорил с него на халите, седнем и си говориме. И така, това действие на Святия Дух чрез говоренето на език. По-надолу. Сега, искам малко да се върна тук за нещо, което ще продължим после. А в учебника по мисионерство, издание на Светия Синод на Българската православна църква, четем. На Петдесетница са кръстени и приели дара на Святия Дух около 3000 души, но никой от тях не е проговорил на чужд език. Вие вярвате ли? Не. Учебник по мисионерство. Никой не е проговорил. И по-надолу, по-надолу пише, нито дякон Стефан, нито апостолите са говорили на нови езици, но са били изпълнени със Святия Дух. И това вярвате ли, че апостолите не са говорили? Е, какво четеме ние, как четат тия хора Библията? И втора глава на Деяния на апостолите, какво пише там? Апостолите и святите жени, какво стана? Всички говорят на нови езици. Всички! Всички! Подариха ми една книга, много хубава книга, Вестители на истината. История на евангелските църкви в България. Тя е издадена от един колектив от нови евангелски пастири. От издателството е Българско библейско дружество. А вижте какво пише в тази книга. Между Петдесятните има консервативни християни,
които изпадат в екстаз и претендират, че говорят на чужди езици. Страница 350, първия ред отдолу. Колектив от пастири, вижте какво са писали тук. Е сега, аз прегледах, има повече от 23 места в Библията, където се говори за говорене на езици. Е, какво да правим с тия 23 стихове? Да ги изтрием, да ги махнем, да угодим на тия пастири на Светия Синод. Ми не може. Продължаваме. Желая всички вие да говорите езици, но повече да пророкувате. Който пророчества е по-горен от той, който говори език. Ако дойда при вас, братя, и изговоря на непознат език, и говоря на непознати езици, каква полза ще принеса? Тук говори, че предпочита, той мисля, че е по-надолу, да каже пет думи, да, по-надолу. За това, който говори на непознат език, нека се моли и за дарбата да тълкува. Защото той, който пророкува, е по-голем от това, който говори език. Освен, ако той, който говори език, също има и дарба да тълкува. Защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли. Умът ми обаче е безполезен. Умът не участва. Духът се моли. Така, 18-19 стих. Благодаря на моя Бог, защото повече от всички ви говоря езици, но в църквата предпочитам да кажа пет думи разбрани за поука и на други, отколкото хиляда думи на език непознат. И сега братята от Светия Синод казват, че никой от апостолите не е говорил езици. Апостол Павел копище. Повече от всички ви говоря езици. Повече от всички. И по-надолу пише. В закона е писано, на чужди езици и с чужди уста ще говоря на този народ, но и той няма да ме послуша, казва Господ. Затова езиците са белег не за повярвалите, а за неповярвалите. Белег за неповярвалите, за да повярват и да разберат, както ви казах, това е пример. С този господин, който казва, откъде ме познаваш, на този брат, откъде знаеш английски език. И отново съветва, когато сме в църквата, може, защото има една забрана сега по поведението и църкви, Божия църква, ако нема тълковател, не трябва да се говори език. Не трябва да се говори високо език, но можеш таничко там да говориш език и да насърчаваш себе си. Ако проче се събере цялата църква заедно и всички заговорят на непознати езици и влязат невежи или неповярвали, не ще ли помислят, че сте полудели? Ако всички почнат да говорят езици. Две момичета от 50-та църква отиват в Пирогов на посещение на един болен, почват да се молят и двете почват да крещат там и да викат на езици, да говорят на езици. Идват лекарите, пращат ги и пращат в психиатър. И после родителите не могат да извадят от психиатър. Ето, това, което предупреждава апостол Павел, се е случило, защото имаше една църква там, войни на кристали веха, какви веха, те пък на този краси говорят на езици някой от тях и пият дявола. В името ли са мой на дявола? И как ще го удържава, бе, той е дух, той не е...
крещат и го обвиняват, нали, че това. И затова няма ли да си помислят, че сте полудели? Ако някой говорят на непознат език, нека говорят по двама или най-много по трима. И то подред и един да тълкува. Тоест, когато има тълкувател, трябва, може да се говори на езици, но най-много един или двама. Най-много трима. Когато един говори на език, и може, обаче ако има тълкувател. Ако няма тълкувател, да говорят тихичко на себе си. Да не повишават глас. Оказвайте ревност да пророчествате, но не забранявайте да се говорят езици. Не забранявайте да се говорят езици, независимо от това, че някой може и да бъдат, да знаят този език и да се опитват. Крайна сметка, тая учителка по френски е била разкрита, изобличена и горко, защото е предала християните. И сега, има много пастири, които знам, лицатни, които са говорили на непознат език и говорят. Аз съм и слушал давона да говорят на непознат език. Но после оказа, че те са предатели. И са предавали братата и сестрите на държавна сигурност. И това любов ли е? Какво се е изпълнено в техния живот? Меч то звънти, кивал то звека. Меч то звънти, няма дух. Те си мислят, че са имали. И затова ви казвам, нали, аз ви казвам за тия хора, които те си преминаха. На сън ми даде Господ, че не са влезнали в небесното царство, ма кърчи говореха езици. Защото много хора в Божия църква казват, говоренето на езика е печата на Святия Дух. Това е печата. Нали? От друга страна, и в небето, оние, които не говорят езици, няма да могат да влезнат в небето, защото там се говорило на такива езици. Къде го пише това? Има ли в Библията такова нещо? Че в небето се говорят на други езици. Няма такова нещо. Бог е бездесъщ и Той знае абсолютно всички езици и наречия. И Той говори на българин, на руснак, на китаец, на японец, на всеки говори по неговия език. Обаче искам да ви предупреди друго нещо. И дявола знае всички езици и наречия на планета. Дявола не е такова магар или с копита и с опашка, като маймуна. Той е много интелигентно същество. Той е втория след Бога. Знанията му са огромни. И той знае всеки език. И може да ти нашепва и на тия хора сега, които ние се молим за някои. Вчера се молихме и за други хора, да стане на молитва и чува глас, който го опръква и му преши да се моли. Преши му да се моли. Какво да прави, брат Петър? Ами, моли се, има заповяда и да се маха. Моли се с още наши символа на вярата. За съжаление, евангелските християни не се молят с символа на вярата, защото си мислят, че като говорят езици, вече нямат нужда от още нашата. Обаче, за себе си говоря, преценете и вие себе си. Когато говорите още нашата, се молите на Бога с още нашата, не се ли разсейвате на някъде? Или символа на вярата и по средата си помислите за мен или за някой друг? Кой ви разсейва? Ами дявола, връщаш се отново. Има да казваш и казваш с, като гвардеец, както се каза на него, на тия гвардеец, като гвардеец, с натъртване, с вяра, с сила изговаря на тия. Отче наш, който си на небе, не да мрънкаш, отче наш, каже, и айде, ума ти отиде в облаци. И така повтарям тия неща,
нека ме чуят и да проверят защо е така. В учебника по мисионерство, издание на Светия Синод на Българската православна църква, четем: на Петдесетница са кръстени и приели дара на Святия Дух около 3000 души, но никой от тях не е проговорил на чужд език. Страница 339, 14 ред отдолу. И по-надолу, нито дякон Стефан, нито апостолите са говорили на нови езици, но били изпълнени със Святия Дух. Какво е това? Лъжа. Лъжа. Чиста лъжа. Още една лъжа, повтарям ви. В книгата Вестители на истината, история на евангелските църкви в България, издадена от колектив от евангелски пастири, четем: между 50-те има по-консервативни, които изпадат в екстаз и претендират, че говорят на чужди езици. Страница 351, първия ред отдолу. Издателство Българско библейско дружество. Е сега тия 23 стихове има в Библията, които се говори за говорене на езици, и какво да правим с тия 23 стиха? Да ги отрежеме, за да угодиме на Светия Синод и на 50-ните и на тия, не 50-ните, извинявайте, но на евангелските пастири и служители. Казвам това. Защо е така? Защо го говорят? Защото аз съм уверен, че нито един от Светия Синод не говори на други езици. Уверен съм, че нито един от тия пастири, които са написали тази книга, не говори езици. И какво им препоръчвам? Светия Синод и православните християни да се молят да проговорят на езици, да бъдат кръстени и изпълнени със Святия Дух. Претенцията на едните и другите, и на Светия Синод, и на евангелските църкви, че когато човек се кръщава във вода, той приема Святия Дух. Защото свещеникът го помазва и казва печат, давам Духа Света. И сега аз ви питам, тия атеисти и комунисти, които взривиха църквата Света Неделя и избиха 200 души, невинни хора, тия, които избиха 200 свещеници православни и пратиха хиляди хора по концлагерите, беха ли кръстени със Святия Дух? Защото всички те имаха водно кръщение. Беха ли кръстени? Какъв дух беше в тях? Ами духа на Антихриста. Духа на Антихриста. Въпреки че тогава задължително се кръщаваха във вода. И другара Тодор Живков и той бил кръстен във вода. Е, ако се покаят такива хора, Господ е верен. Ще ги приеме. Но ако не се покаят, няма да стане. Ако имате въпроси по този въпрос, питайте. Възможно ли обаче, нали ние говорим за имитация? Възможно е. Имитация и всекакви. Дявол е толкова хитър. Всяка имитация може да има. И на пророчество, и на знание, и на мъдрост, и на изцелителни дарби, и на гонене на духове, и такива. Всяко нещо лукавия се стара да го имитира. Но да се отричат това Слово Божие, няма как да се отрече. Това са 23 стиха в Библията, където се говори за кръщение Святия Дух, където се говори за говорене на езици. В Самария, в Ефес, дома на Корнили, на Петдесетница, в Коринтяните и така нататък. Това не може да го изкараме, да го махнем. Един пастир в Франция казваше, като говорим така, и той казал там: ами това се отнася езиците за коринтяните, не се отнася за Франция. Ти чува ли си го, Панчо? Пламен ми е казвал. Да, това се отнася, вика, за коринтяните. Еми да отрежеме останието към коринтяните и да го махнем от Библията. То за нас не се отнася. То не се отнася. За нас се отнася.
Цялото писание е Богом вдъхновено. Не можем да режеме нищо от него, нито да прибавим. Но много е страшно, когато тия хора говорят без да знаят какво говорят, като папагали повтарят и казват, че това не е от Бога, че това са те от дявола и така нататък. И какво правят те? Лъжат. Лъжат! А какво пише в Откровение ония, които лъжат? В огненото езеро. В огненото езеро. Това е истината. Разказаха ми в Асеновград, не беше? Да, в Асеновград. Православната църква, една жена се моли и призовава Бога и призовава Святия Дух и казва, души святи, изпълни ме, а първо благодари на Бог Отец, благодари на Бог Син, благодари на Святия Дух. И тук е писано, че ще ни изпълни със силата си, изведнъж започва да говори на чуж език и се паникьосва и вика, отче, не знам какво ми стана, побърках ли се, обаче свещеник казал, нищо лошо не ти е станало, писано е в писанието, Господ ти даде да говориш на друг език. Ама един такъв свещеник. А другите, дали ще постъпат като него? Дай Боже да постъпят. Питайте сега, съмнявате се, питайте. Какво да ви кажа за тая книга Вестители на Вестители на истина, които пишат лъжа, че християните изпадали в екстаз. Аз съм сигурен, че нито един пастир от тях не е изпадал в екстаз. И не знае кой е това екстаз. Поред мен екстаз е някаква емоция. Изпадаш екстаз и почва да говориш на английски или на китайски. И да кажеш, че няма такава дарба, това е все едно да кажеш, няма китайски език. Понеже аз не говоря китайски или японски и да кажа, абе няма такива езици, бе. Китайски и японски няма такива езици. Защото аз не говоря, нали? Кой отрича дарбите? Той, който ги няма. Кой отрича виденията? Който не ги е, не е имал видения. Кой ги отрича? Ме те ги отричат. Тия дето не са имали видения, не са имали дарби, те казват, дарбите са да се напише Библията. Като се е написала Библията, край, няма нужда пророчества, няма нужда и от другите дарби. Така, имате ли въпроси по темата говорени езици? Ако нямате... Брат Петре? Да. Така ми прави впечатление, че само... Така, да дойде там. Да не викам. Да се записи. А от тия всички дарби 12, които ги имам преди последния 12. Да? Не, те са 9, колко са. Единствено за дарбата тълкуване на езици има, той не да мога да разбира като препоръка или като заповед ли е това? Не, препоръка. Молете се да, за тълкувател. За тълкувател. Ама ви сега. Това е една тайна за мен, но въпросът е, че... Ама защо да е тайна? Тук има, предполагам, хора, които говорят на нови езици, но няма тълкувател. Какво трябва да прави църквата? Ми да се молим за тълкувател. Господи, дайте някой да тълкува. Еми, да се молим и за тълкувател. Молете се за тълкувател, не да се моля аз да стана тълкувател. А както на духа е угодно, той може да взе на тълкувател на някой сестра Кина, не знам дали я познаваш, дали тя тълкуваше. И искам да ви кажа за мене какво каза, говори на език, тя си говори на език и след това го тълкува. И казва, това говори Святия Дух за теб. И казва, за брат Светко трябва. Ако не се оплашиш от комунистите, ще те изпълна със сила и дълголетие и ще живееш дълго като Исус Навин. Амин. След това, аз обаче се помоли, Господи, ако тая дарба е от тебе, да не ми произнесе името, защото тя каза, Светко, това, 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 да не ми спомене името,
и да каже нещо, което само ти знаеш. Ти и аз го знам. Тя, нали, което да каже нещо такова, което Бог го знае, не тя му и ти не е човек. И тя казва, а ти, който си до него, аз бех до него, името ми не каза. От другата страна беше прозорец. Не се съмнявай, в момента се съмняваш. И на теб ти казвам, ако не се оплашиш от комунистите, от антихристите, от противниците, ще доживееш до дълбока старост, ситна дни като халеб. Но ако не се оплашиш, ако се оплашиш, ще умреш. И брат Сецо, какво стана с него? Дойдоха две джипки на униформени, една цивилни, в Първа евангелска църква. Ние там се събирахме, молихме се за болни. Беше чудно по това време, как ни търпяха 2-3 години и там пастира казваше, бе, за да се направи събрание на единната, трябва разрешение от квартални. А вие се събирате тук, молите се, бе, кой ви разреши, бе? Господ ти разреши. Ма как Господ? И така Господ ти разреши. И когато дойдоха тия другари и се опитаха да затворят църквата и свалиха пастирите и поставиха там техен пастир, брат Сецо дойде, той идваше на нашите събрания, молеше се, когато се молеше, църквата се запалваше, молитвите му беха много силни и той каза повече няма да идва. Защо е брат Сецо? Ами аз си... И не убеждение, а нещо друго, каза, имам си някакво решение. И аз го сънувах, че другаря Владимиров го гони и той бяга. И че се оплаша. Верно ли беше това предупреждение? Ако не се оплашиш, ако се оплашиш, умреш. Ако не се оплашиш, като Исус Навин. Ако се оплаши, умреш. Това е истина. Той се оплаши и спре да идва на нашите събрания. И изведнъж блокира. И не помни, паметта му се е от не. И аз отивам при него и му кажа, брат Сецо, помниш ли ние с теб се молихме за сестра Кети, която беше пълна парализация вследствие на мозъчен удар. Ни говор, ни ръце, ни крака. Парализация. Ние се молихме с тебе и на другия ден тя дойде на Мачо Киро. Не помна. Помниш ли се за еди коя си сестра? Не помна. За еди кой си брат? Не помна. Ма как му е да напомниш, без тебе си молихме? Не помна. Да не се го обработили. Моля? Да не се го обработили с някакви психогенни травми. Не, оплашат се. Вися, не са го обработили, защото сестра му работеше в Държавна сигурност. Там на някакво кафе е била и му е казала, Сецо, ще ви подгонна там, има решение, 50-та конгрешанската църква, пастирите в затвора и да не попадне в затвора. Сестра му е помогнала и той се оплашил. А откровението е, ако не се оплашиш като Исус Навин до дълбока старост. Ако се оплашиш, ще умреш. Същото и на мене се каза. Ако се оплашиш, ще умреш. И аз съм се плашил, когато ме извикаха. Румен Николов, аз застанах пред вратата и казвам, Господи, страх ме, ако почва да ме търкалят, тук съм чувал, че ги карат мазето, бързват ги на едно магаре и по таваните, бой. Обаче ти си казал, когато ме извикат, не мислете какво ще говорите. И затова влизам и няма да мисля, ти ми давай какво да говоря. И като влезнах, казвам ви, такъв мир настана в мен, че седнах там и седно, че съм началник на Държавна сигурност. И историята е интересна с тия хора, обаче не се оплаших, защото ме плашиха. Владимиров хана за гуша да си снаме. Тук знаеш колко начин имаме те ликвидираме. На подлива крава Бог рога не дава. А, ще видиш. И ще видам.
Ето, храниха ме с изотопи, храниха ме с квилене боклуци, толкова оснаха работех там на това. Една столба ме караха там да се кача, да падна от столбата. Тия двата дето беха направили столбата и двамата изчупиха краката. И аз виждах, това е носе друго и само се радвах. Нали? Обажда се една... един следовет по телефона. Ей, кой ти даде право на тебе да проповядаш? Бог, ще ти дам аз един Бог. Знаеш ли с кой говориш? Говоря с някой комунист или антихрист. Той вика, говори с председателя на дирекцията по вероисповедание. Забранявам ти да проповядаш. Не можеш да ми забрани. Е, как да не мога? Е, па не можеш. Али забрани ми да им кажа, че ми забрани. Забранявам ти до месец септември. До месец септември. И спираш да проповядаш. През месец август му излезе досието, агент на Държавна сигурност и Милия, брат, го свалих от дирекцията и сега изнася беседи в църквата Свети Георги в Дървеница и хората са много доволни. И хората са много доволни. Е, когато Господ каже нещо, трябва да се изпълнява. Ако бех се оплашил, сега тук да ме нема. Да ме нема, ако бех се оплашен. А те постоянно идваха да ме плашат. Инсценираха ми две автомобилни катастрофи. Обаче аз и знаех, Господ ме предупреждава си. Колата, която стои на средата на улицата, чака теб да те удари. Внимавай, и аз отивам срещу колата. И колата изведнъж, това е била нали, на скорост. Подигна се малко предите, полета срещу мене и аз срещу нея. Наближи 2 метра и скочих отстрани на тротуара. Аз знаех. Скочих и тя пропуча по край мен. На Константин Беничко седа до столба. Беше, види съм черно нещо, вечерно време. И тияме, видях, че ме преследват една бяла кола. Един квартал и аз обикалям по тая улица, по тая улица, по тая улица и колата върви след мен. И втори път обикалям и колата пак върви след мен. Е, трябва да бъде ептен ненормален, за да не разбере, че ми следва. И застанах до столба и колата полете точно срещу мен. Обаче като полете срещу мен, първото осветиха столба, аз изкрих за столба и те само изпищаха вътре. Столба! И наклониха се така да да се удара столба и заминаха надолу по Константин Беличко. Унищожиха ли ме? Не съм унищожил. Не са. Защо? Защото Господ ме пази. Ама ако не се оплашиш, ако се разтрепериш и се оплашиш, губиш. Губиш. Това, което казваш, Панчо, и аз го вярвам, но пък вярвам, че Господ е... Аз знам, че се ме хранени с изотопи, защото бех предупреден. Бех предупреден на сън. Днеска ще те нахранят с изотопи. Внимавай. Бех в биологическия факултет. И там правихме парното на биологическия факултет, аз слагах радиаторите, един оксиженист заварваше тръбите. На обед ни донесаха сандвичи, маргарин и шунка и кафе. И ми мина през главата, тая мисъл. Изотопите са в сандвич. Обаче, като замаян бех такъв и си изядахме сандвичите, на другия ден с електрожини се подухме. Целите се подухме, крака, ръце, не може да ходиме. И отивам в поликлиниката, не мога да стоя, давам ти 6 дни отпуска, ела след 6 дни, но след мен нахълтаха двама нахални яки мъже, бабанки такива. Искаме да поговорим с вас преди него, сяка. Абе не ми се срам бе, човека е болен. Излезете вънка бе. Те излезат. Защо нахълтаха? Знаете ли защо? Защото като отидах на 6-я ден, тя ми пише, тя ми казва.
Ами вие сте здрав и трудоспособен, нищо ви не. А аз не мога да ходя. И моите колеги, които също беха там, като видяха и като я чуха, почаха да я псуват на майката. Ама не виждаш ли този човек, бе, как се е здрав? Той е здрав и трудоспособен. Уния двамата са и казали, тоа не му дай болнични. Отивам за 6 дни болнични в предприятието, трябва да ги завери болниците, той е лекарът в предприятието и каза, не мога да ти завера болниците, издал ти ги е некои приятел лекар. Некои приятел ми ги издал. И аз казах болничния пред него, викам нищо. Електрожениста почина, аз съм жив. Аз се молих така, Господи, радиацията не е страшна за теб, ти си Бог. Никаква радиация, никакви изотопи не могат да ми навредят, ако ти си в мен. Апостол Павел, пророк Илия, прелетяха през космоса, радиацията не им навреди. Не им навреди радиация. И на мене няма да ми навреди радиация. И те го знаят. Всичко това противниците ми знаят. Какво са правили в Козлодуй, какво правиха, в Мездра, какво правиха. Няколко пъти ми източват маслото от колата. Аз карах един зил, работилница. Не на зил, а на рогура. Рогура е с масло, зила е с въздушните. За зила ми отрезаха повдигача на помпата, за да може само да подава по-малко гориво и като отида някъде да го натоварят и той да не мога да мръдне. Отрезали са ми повдигача с 20 мм. И аз отивам в Велинград и като тръгнах нагоре и не върви, спре, фър. Зила, той харчи 40%. Отидах, премерих го, свалих го, направиха ми един повдигач, качи го, здраще зила върви, няма проблеми. Отвиха ми спирачките и сега се го направи. И сега се го направи. На буса натискам спирачката, там някъде, къде беше, на долни бугров, отъна ми кръка долу. Едва полека отидах на село, извиках Димчо, закачихме го, докарахме го тук. При това майстър, който е правил спирачките, точно има един кантар там, където идва двете, където се разпределят. Оттам тече отбити всички гайки. Не една, всички. Какво са очаквали? Еди да утрепа, некои ли аз да се утрепа. Но не става, защото Господ се пази. Не се получава. Защото ме пази. И така, връщаме се на това тълкование, ако не се оплаши. Ако не се оплаши от антихрист. Нали, те може да ти си забъдат, може да ти заплашат, може да те бият, но да не се оплашиш от тях. Казвам го това, сънувам го Владимиров, че ми се закалва, сега ми се закалва. Аз се моля за него, може би за това дявола иска да ме оплаши, да не се моля, защото научи, че дядо му е бил евангелски християнин. Дядо му е бил евангелски християнин. И го сънувам, че казва, ще те видя какъв герой си, като почнеме да те мъчиме, тогава ще те видя. Ако Господ ми даде сили да ме мъчите, няма проблем. Ако Той ми даде сили, ако е с мои сили, загубен съм. Но не знам как ще ме мъчите, да не се случи така, че вие да почнете да се мъчите. Като мерка мери, ще ти се отмери. Да, мисълта ми е, че тази дарба на сестрата беше от Бога, на сестра Кина, на сестра Сонка. Но има и фалшиви дарби. Имаш един брат в 50-та църква. Събрали сме се в една домашна църква, 20 души, и той говори на език, и тълкува, и говори. Брат Еди, кой си, така, това виждам в теб добре, това не е добре, тук
оттъпваш това, иди какво си, другия, аз съм до вратата, съм коленичен и казвам, Господи, ако този тълкомател, защото аз го усетих нещо, така, нека си духа ми усети, че този човек не е читан. Ако не от тебе, бронирай ме за мене да не може да каже нито една дума. Той дойде до мене и вика се брат Петю. Брат Петю и млъкна. Мълча. Обърна се към другите и казва, за брат Петю не мога да кажа нищо. Но го виждам във видение брониран като танк. Бронирай ме, Господи. Така че изпитвайте духовете. Ето, това е фалшив тълковател. И главно фалшивите тълкователи лъскаят хората. Ти си такъв, ти си такъв, ще стане седи къв си голем. Нали, християни, нека не виждат да Бог не е полъскал някого. Да го е погодничкал, да го е полъскал. Господ ни само изобличава, за да се опомним и оправим. Казвай, брат. Та беше, освен говорите за пророкуването, там апостол Павел каза, и Моисей, още Стария Завет, казва, желал бих всички да пророкуват. Да сте пророци, да. И това го повтаря, да бъдете пророци. А пък апостол Павел същото го говори. Да говорите ли. И там има едно нещо, което и ти... Пак те турмоз. Ако говори двама или трима, ако има пророци да говорят двама или трима, но един след друг. И има там едно изречение, не мога да спомня къде. Така могат всички да пророкуват. И това е малко неясно. Могат, ако имат тая дарба. Ако не могат, как ще пророкуват? Защото аз бех на една конференция в НДК-то и някакъв англичанин ли беше, какъв беше, и казва, прочете туя. Всички вие може да пророкувате. Всички вие сте пророци. Казва, айде почвате да пророкувате. Залата мълча. Айде бе, почвайте да пророкуваш. Как ще пророкуваш, като нищо не ти се дава? Нали трябва да ти се даде пророчество, за да го кажеш? Какви си ти учители? Айде бе, пророкувайте ви, всички могат да пророкуват. Другата лъжа е, че вече няма пророци и няма дарби, защото Словото Божие може да пророкуваме със Словото Божие. И как пророкуват тия хора със Словото Божие? Е, сега ще ви покажа едно такова пророче. Тогава казва на човека, прости си ръката и той е проста, и тя стана здрава като другата. Ето Господ казва, че трябва да казваме на хората, нали, да си простират ръцете и да оздравяват. Обаче, знаете сигурно в този случай, отворил един и каза, Иуда отиде и го предаде. Нали? Иуда отиде и го предаде. Му се пада това. Той каза, още един път. Отваря, иди и ти прави така. Това може да святия дух. Иди и ти прави така. На кого казва, иди и ти прави така? На притчата на добрия самарянин, нали? Там му казва, иди, прави като добрия самарянин. Така че това гадание може некои път, като отваря словото да ти говори. Просто отваря, почва да четеш една глава и Бог ти говори в тая глава. Иска, той ти говори нещо и като го четеш, разбираш, че се отнася точно за теб. Че Бог ти говори чрез словото, може да говори. И затова такива хора казват, Бог говори вече само чрез Словото, никакви дарби. Дарбите са прекратени, след като е написана Библията. Това е лъжа. Защо? Защото Исус Христос вчера, днес и вовеки е същия. Бог Отец е същия, Святия Дух е същия. Същия. И дарбите си продължават и съществуват. Но ние може да се молиме за дарба пророчество, но не, Господи, дай ми на мене дарба пророчество. Дай ми на мене дарба на изцеление. Няма да стане. Защо? Защото Святия Дух разпределя дарбите както на Негово, не както на мене. Ето казвам ви един случай.
да не ми се сърди брат Тодор Енчев, че споменавам името му. Преди много години беше, иди в втора пересвятна църква, кажи Димитър и кажи, вие се молите, така говори Господ. Молите се да дам дарба на изцеление на вашия пастир. Така дарба няма да му дам. Ако искате да оздравявате, изповядайте греховете си един на друг и ще ви изцелявам. Отивам аз, сряда беше, има ли някой да каже нещо, ставам аз и казвам. И брат Тодор казва, брат Петре, ние не грешиме с това, че постиме и се молиме за дарба и изцеление. Ама те се молят да даде дарба и изцеление на брат Тодор. А Святия Дух казва, че такава дарба няма да бъде. А що се отнася до изповедта на греховете, ние не сме православни. Православните си изповядват греховете един на друг. Ние не си изповядаме грехове. Ма викам, чакай бе, апостол Яков не е бил православен. Апостол Яков казва, изповядайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Това иска Господ от тая църква. Няма да даде дарба на изцеление. Продължиха да постат и да се молят години наред и няма такава дарба и няма да им даде, защото те не искат да изповядат греховете. Не искат да изповядат греховете си. А ако, какво искаш да ми кажа с това нещо? Не може да караме Святия Дух, дай на Панчо дарба на изцеление. Или дай на еди кой си. Не е моя работа, това е работа на Святия Дух. Но можем ли да кажем, Господи, дай тук това събрание пророческа дарба. Дай това събрание дарба на тълкуване. Дай такава дарба. И Господ ще даде. Но Той си знае на кого. Даже ще я даде на това, дето ние считаме, че Той е най-недостойният за тая дарба. Той даде на такъв човек ще даде. Защо Той със страхопочитание ще застане. Ами това е положението за дарбата, говоря на езици, и пак ми казвам, има и фалшиви езици, не се изпитвайте духовете, има фалшиви тълкователи, ние сме свидетели на такива хора, които ви кръщаваха и след това не могат да се оправят. По няколко месеци или години за късък. Отиват при такива тълкователи и такива говорители. Панчо иска думата, кажи. Вторник брат Юрий се молеше на език и след това тълкуваше. А, добре. Имаше един момент в молитвата, в който прави тълкование. Говори определени няколко изречения и после каза кое е значение. Сега тълкуването не е превод. Искам това да знаете, че тълкуването не е превод на това, което се говори. А то е тълкуване на значението. Когато човек говори на език, той говори, неговия дух говори тайни на Бога. И затова хората имат такива, нали, учители и пастири, които казват, е, добре, да, аз знам френски, аз знам английски и ще ти говоря на френски и на английски. Може да ми говориш, но това не е от Святия Дух. Това може да си говориш, какво си искаш. Това не е превод, а е тълкуване. Но имам един случай, когато един брат говори, но говори на английски. Говори на език. И между другото повтара 5-6 пъти каза син, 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 син. И пастир каза, син мой си тук, днес аз се родих. Викам, чакаме брат, на английски син значи грех. Святия Дух казва, грях, грях, грях има в църква, такъв син. Разбрахте ли ме? Това не е тълкуване. Памеш една дума, син, син, ама на английски син е грях. Нали ме разбирате, че тълкуването е нещо по-друго. Сега, напредна ли време? Айде сега да изпеем някаква песен, нещо не сме пеяли. Веста и седемнайсет. Веста и седемнайсет. Айде, да, малко.
сина. Thank you.
теме бележки. Сестра Йоланта, 75 годишна, първо, кръщени със Святия Дух и целени от болки в лявото око и колената. Освобождаване от дух на гордост, съядливост, злоба, съдене, критицизъм, критикуване и отхвърлен. И чрево угодничество. Амин. Ами не може да се молим дух на гордост, сестро, смири се и това Господ иска да се смириш. Смиряваш се пред Бога, не се налагаш да бъде Твоето, ние се молим. Обаче имайте предвид, че Бог се противи на горделивите и това е може би началото на всеки грех. То не е, може би е така е писано. Бог се противи на горделивите и за да не се противи Бог на нас, смирявайте се и ще намерите Божията благодат. Брат Илия, 87 годишен, кръщение със Святия Дух и целение от слепота, глухота и слаб имунитет. Освобождение от дух на гордост, отвърляне, философстване, оплакване, лепота, заядливост, съдене. Амин. Много искрени. Ама те ли ги дават или някой ги дава за тях? Сега. Четах некъде, че роптанието и оплакването е причина за артрит и много други заболявания на кост. А нашия народ постоянно се оплаква. Некой президент, некой цар, некой министър-председател да сме го одобрили. Само ги критикувам. Некой министър, това е тоя министър, ева, тоя добър министър. Нали? Аз съм сигурен, че има интелигенти, добри министри, които не са алчни, както ние си мислим, че всички са алчни. И постоянно мрънкаме и роптаем. Не може, това нещо Господ не го обича. Заради роптане Израел ги предашеше обратно в пустинята и ги наказа се, защото роптаеха, а ние само роптаеме и негодуваме. А какво иска от нас? Това, което ви казах, когато ме обраха. Да седна в кола и да почна да се смея и да се радва. Бех в Германия и трамвай удари един трабант и трабантът остана само шасито на парчета. И тия двама германци, трамвая спре и те пред трамвая почнаха да скачат, да се радват и се прегърнаха. И то оплашен дойде вартмана и те го прегърнаха и него. Не бой се, ветер, да не ги е това, се се голема работа. Нали сме здрави? Нали сме здрави? Викам, леле, ако това беше в България, щеха да го свалят вато и от това. Абе, слеп ли си, бе? Къде гледаш, бе? Има държави, където когато стане происшествие, шофьорите ти избърсват, избиват всичко, изчистват инцидента и край. Вие знаете, че един катаджия брат Валио повярва в... Не беше. Нема да казвам, че неговият началник може да разбере, че за него става дума. С жена си дойдоха в един дом, ние бехме там. Имате ли някакъв проблем? Имаме проблем. Ходим от доктори на доктори и искаме да имаме дете, нямаме деца. Помолихме си и тя забременя. И аз съм ви казвал този случай и нейната майка е казала: о, то Петър Веле ще ви вземе апартамента с тия негови момичета. Обаче тя роди едно момченце и го кръстиха в Христо и мъжът повярва, а той катаче. И като повярва, като се ударат двама, той ги сваля там, викайте и сега, поискайте си просто от един от друг. И благодарете на Бога, че сте живи и здрави. Обаче вика шефа ми, вика и казва: ма какво става, бе, Варо? Ма ти ни глоби, ни такова, какво правиш тия хора? Ми съветвам ги, бе, шеф.
Съветвам ги да не се карат. Следващия път да бъдат по-внимателни. Карайте по-бавно, бе, момчета. Абе, живота ви не е така, не рискувайте, бе. И така, такива катаджи, естествено, повече ще повлияват, отколко глоба. Това е. Мен са ме глобявали два пъти, ама съм си виновен. Виновен съм. Добре, сега ще прочетем и други бележки и ще се молим. Бог да благослови Илия и... Йоланта. Илия и Йоланта, възрастни хора. Бог да утеши мама, баща ми и... Не мога да го разбера какво значи. Не, то не е до това, то е писано тук. Баща ми. А, да не би, баща ми почина. Бог да утеши мама, баща ми почина. Разбирате? Прочисти майката, защото баща му на този човек е починал. Мира от 10 години има херпес на окото и не се лекува, Мариана, да се лекува, защото херпеса е лоша работа, може да се получи. Моля? Молитва и пост. Панчо знае. И лечението. После молитва и херпеса ще е изчезна, защото то е вирус. Това е вирус. Само, че херпеса е по-малко. Бог да изобличи Миглен и да го върне отново в църквата. Амин, величка. За покаяние на синовете ми и техните семейства, майка им. За съпруг на Румяна. Амин, Ариана. Еми, доведи Румяна да ги запознаем с Сашото. Това да стане работа. За покаяние на Танимир и неговия род Мариана. За съпруг на Лора. За покаяние на Николай и мъдрост. И мъдрост за бъдещата му съпруга. А бъдещата му съпруга да бъде мъдра. За съпрузите на Яна и Станислава. За съпрузи. Е, Сашо, виж то. Момичета търсят съпруг, бе. Ама ви сега, доведете ги тук, да е. Ние се молим за тях, ама. Ако те ги търсят по морето, няма да стане, няма. Така много да правят. Моля? Еми ето, Панчо, отдавно има и казал това. Отдавно е казал човека тук да ги доведете и момите и Ергени. Няма ги къде са. Моля? Няма ги момите, къде са, казали са да доведете. Ма да бе, аз викам, къде сте моми? Ето толкова моми искат. Да се помолим за сестра Елена за излекуване на туморно образование, насрочена операция. Да помолим Бог да разреши проблема. Слава да бъде на името му. Имах точно е тука, на слабото место, едно туморче и като ходех на морето, моите колеги, приятели, абе иди да го резнат, бе, иди да го махнат, бе. Абе, нека си седи тумора, бе, кво ми пречи там, бе. Те всички измряха, аз съм жив. Обаче туморчето, днеска, бе, се миех и вика, а то го няма, бе. Абе, нема го, изчезнало.
А мои колеги, приятели, бе, иди да го махна това, бе, може да ти удрежат кръка заради него, бе. Нема нужда. Нека си седи там. Не ми пречи. Не ми пречи нито ходенето, нито нещо, но ти беше тумач. Така че, сестро, се молим Бог да маха всички тумори и раци. Да се помолим и за сестра Елена за излекуване на тумор. А, къде отиде другото? Да се помолим и за Красимира и Ева за освобождаване от алкохолна зависимост. Добре. Ева и Красимира, Господ да ги освободи от алкохолната зависимост. Милост Господи, вярвайте, че Господ е силен, но има едно условие – да изхвърлят алкохол от домовете. Защото ако имат алкохол в дома ви, дявола си стои там и ние го гониме, напусти Ева, напусти Красимира. А той ще каже – не мога да ги напусна, защото тук в този дом аз съм на почет. В хладилника има кило уиски. Она там има бяло и червено вино. Нема да ги напусна. Разбрахте ли ми добре? Брат Димитър се казваше, работеше в телевизията. Близо до Пирогов си беше. И ние се молиме в църквата. Господи, освободи брат Димитър от демона на алкохолизъм. Освободи го от алкохол. И брат Димитър една вечер вижда видение. Исус Христос блесва една светлина там в спалнята му. И Исус го пита: Димитре, какво искаш? Да ме освободиш от алкохола, Господ. Ами много лесно ще освобода, ама тая бутилка, която е в хладилника, я счупи, я фърли в кофта. Не мога, Господи! Господи Исусе, може ли Петър Велев да счупи бутилката? Може, и той се важа по телефона. И ние отиваме с покойния брат Христо Петров. Какво бе, Димитър? Абе, чудо бе, чудо стана, какво чудо бе? Абе, Исус бе, Исус се яви тук в спал. И иска да счупа, вика, бутилката уиски. Ма чупи ли си цяла бутилка уиски, бе, човек? И какво? Еми, попитах, може и ти да чуй. Може бе, брат, дай ми. Гледай, каква беше една такава жълтеникава. Бам! Там от контейнера фърлихме. И брат Димитър работеше в телевизията Мирия и дошли и тук от време на време. Хубав човек, благословен човек, ама не може. Затова, или брати и сестри, искате да бъдете освободени от цигарите. Брат Михиле, има ли дома така една голема кутия с много... Не. Тук ги. А я ги... Дай ги на панчо, на панчо. Дай ги на панчо, не бой се. А, така, панчо. Дух на никотин. Махай се, отивай в бокука. Отивай там в бокука. Искам Господ да ми открие, ако е възможно, причината за болестта ми, сестра Цветанка. Еми може, може и да открие, Господ открива, нема. Брати и сестри, да се помолиме за сестра Гинка, която временно е в провинцията при брат си. Има болки в краката, Бог да покаже милост към нея и към Димитър. Да се молим и за Димитър, нейния внук. Брати и сестри, молим и да се помолим и за сестра Здравка.
Бог да я изцери. Лошо е, има болки в стомаха. Благодарим ви. Амин. Може да има нещо вирусно, защото сестра ми закъса с стомаха. Аз си свивах един ден болки в стомаха. Обаче тук разбрах, че мина отстрани, се изместиха болките и за половин ден изчезнаха. А може и да от храната нещо. Така и тя. Да се молиме, Господа я освободи. Моля ви да подкрепим сестра Лиляна, Бог да възстанови нормалния слух у нея. Сестра Лиляна за нормален слух. Амин. Виктор, за покаяние и развързване от алкохола, цигарите и наркотиците. Слава, слава, слава на името ти, Господи Исусе Христе, сестра в Господа. Също, сестро, алкохола, цигарите и наркотиците да напуснат дома. Да им се ядосай да ги свърли вънка. Да се молим Бог да изцели за и моткоше. Отношение. Да изцери взаимоотношенията между вярващите. Амин. Между всички вярващи взаимоотношенията да бъдат изцелени и братски и сестрински. И добре е това предложение. Брати и сестри, имам за увеждане важни документи. Божията милост да бъде с мен, сестра в Господ. Господ да помогне с тия документи, Господ да разреши тия проблеми. Предстои ми да вадя десетина зъба. Молете си за мен. Не дай отведнъж. Ако са парадонтозни, да пие парадонтозит ли? Какво беше? Парадонтоз. Да. И пак едната, те са три вида. Единия вид може да се вълзи. Абе да проба. Единия вид, точно него може да го оцели. Предстои ми да се дипломирам. Господ да ми помогне. Амин. Не бой се. Смело на изпита. Излиза и се не бой. Калина, нейната приятелка, страх ме да отида на изпит, страх ме е леле паника. Викам, от тебе не бой се, бе, отивай. Отива на изпит и последна влиза. И после викам, костана, шестица. Шестица, бе, не бой се, бе. Господ да покаже милост за единство и любов в семействата ни, ваша сестра. Чудесно! Чудесно предложение да има любов и мир в семействата. Тук имам само накрая някой, Господ ги знае, че ви повторя накрая. Да се молим за Дора от Добрич, за Добринка, не само депресия, но има и някакво заболяване. Тя трябва да реши дали да се съгласи на химиотерапия. Нали, ние сме свидетел, няколко души Бог и изцерите отидоха на химиотерапия. Той го познава брат Христо и Цитотото. Направиха му операция на стомаха от рак. Умираше, кожа и кости беше, молихме се, Бог го изцери, напълня. Отидохме в Громчинта, купихме, той си купи една вила с така къща, с 4 стаи, с 3 декара, двор,
И го извикаха в раковата болница да го направят химиотерапия. И аз го питам, Димитър, боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Ядеш ли всичко? Ям. Спиш ли? Спа. Имаш ли някакъв проблем с храносмилането, с уринирането, с нещо? Имаш ли? Нямам никакъв проблем. Не дей ходи. Сина му вика, е, ти добре го на... Не дей, ходи, защото можеш да си заминеш от тази химиотерапия. Сина му вика, е, ти добре го вика на сърчи баща. А не го насърча, му кажа да не ходи. Жена му е заболекарка. Димитре, не дей ходи на химиотерапия. Моля ти. Не, аз имам доверен на лекар. Отива на химиотерапията и сина му ми се обажда след два дни. Брат Петре заповяда и на погребението на баща ми. Какво стана, Петре? Точно там, където е опериран, страхотно възпаление и на другия ден се си заминава. Но, казвам ви, така стана при Димитър. Но има един брат Стефан, който имаше рак на ортата и не можеше да го оперира. На ортата не може да реже рак. И ние се молихме за него, той е много смирен човек, повярва и Господ го изцери. И след това отиде на химиотерапия, до и сега е жив и здрав. Нали ето, и такъв случай има, отиде на химиотерапия, но е жив и здрав, работи. Така че всеки сам да решава и сега и Добринка, аз не мога да кажа не отивай, или отивай, така трябва да реши. Да се молиме за Норчето, за съвършено здраве и благословение. Тя благодари за миналата събота, че сте се молили и се е почувствала много добре и се е почувствала, че е благословена и да се молим и за това да си намери подходяща работа, вече търси работа. Добре е да работи, защото като не работи човек, нали знаете какво пише там? Не пише, а това е пословица народна. На безделника дявола е съветник. Аз не казвам, че тя е такава, защото си има някакви проблеми, момичето, но Господ да промисли за нея. Да се молим за Мартин, за съвършено здраве и съвършено изцерение. Ако има други... Това е цял списък, но аз съм го цял този списък, друг път няма, Бог го знае. Да се молиме за Вичка, Иван и Иванка от Асеновград. Знаете за тях, те бяха дошли, искаха да се развеждат. Сестрите от Конгрешанската църква казали на Иванка, сега ти е паднало да се отървеш от него. Тя го подозира, че той е изневерявал. И той отиде да вземе нещо до колата и аз се попитах, не, а ти съвършено чиста ли си? Никак не си помислил за изневерява. А, не съм. Е, ми тога. Е, какво да правя? Ще му простиш. По-големото е да си простите, защо ще разбивате семейството. И те се помириха, искаха си прошка и вярвам, че Господ ще запази това семейство. А сестра Вичка, ходила ли си на гледачка? Е, едно време. Айде сега, кажи, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всекиле. Аз съм новородена, кръстена със Святия Дух, всичко. Обаче, кръвта на Исус ме очиства от... Не, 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 не е така. Кръвта на Господ Исус Христос. Още един път, още. Аз не съм добре с памета. Я викам, кажи сега това изречение. В София има много превозни средства, но аз предпочитам да пътувам с лека кола. Та-та-та-та-та-та-та. Викам, а, нещо, къла ти е добре. Айде сега кажи, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях. Кръвта... Знаеш ли откъде е това? От врачката, дето си ходил. Е, ама то е едно време. Нема едно време. За всичко това, което сме ходили по врачки, гледачки, цеце, понеже питаш, ако си забравила нещо, на сестра
Нали миналия път се молиме за това момиче тук, но нема. Нема резултат. Тя пищи, крещи, обаче нема, защото трябва изповядане към грех. Дойде сестра Мария и брат Иван. Брат Иван не дойде, а сестра Мария с дъщеря си Антинея. И има проблеми, някакъв дух е мъч. И аз се питам. Вика ли духове? Чувства ли спиритичен сеанс? Не. На карти? Не. Кафе? Не. Астрология? Не. Това? Не. Екстразе? Не, не, не. Изведнъж изрева и пише. Изрева и си удари главата на масата и почва да пищи. И сестра Мария търчи и хваная. Какво ти стана, бе, Аниме? Какво ти стана? Викам, остави я, нека си пищи, нека реве. Реве, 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 реве. И избърса си сълзите. Викам, кажи какво стана. Ами вика, когато ти ме питаше, почувства ли спиритичен сеанс? Аз казвах, не, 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 не. И изведнъж, вика, плесна една светлина зад тебе. И в тази светлина се появи Господ Исус Христос с няколко ангели и ме гледа право в очите и ми казва, много те обичам, но не мога да ти помогна, като не кажеш истина. След това те посочи и казва, ти не лъжиш Него, ти лъжиш мен. И аз се питам сега, участва ли спиритичен? Участвах, сестра ма. Ма как че отзава спиритичен сега, бе, ти си роден, бе, Ванга, ти нали знаеш, че не трябва. Еми, малко събрахме се с ученички там и викахме някакви духове. Викахме някакви духове. Изповядах всичко, помолихме се и Господ ти освободи. И Господ ти освободи. Чувате ли какво казва Исус? Не мога да ти помогна. Докато криеш греха, трябва да го изповядаш. Отивам на Иван Денев, беше текъл и беше там, на богословския факултет. Отивам на гости и си говорим, по едно време пристига дъщеря, Клементина, къде си ходила? Тук вика на беседка, какво правихте там? Ами викахме, вика духове. Абе, какви духове си викате? Аз да съм декан на богословския факултет, дъщеря ми вика духове. Брат Петър гледи, дъщеря ми вика духове. Какво? Какви духове викате? Викахме, вика духа на Хитлер, да каже, ще има ли война. Ученички 9-ти клас, 8-ми 9-ти клас, вижте с който се занимават. Проверявайте си дъщерите, те са по-любовики. Мъжете май няма да викат духове, те ще играят на футбол, там нещо ще викат. Момичетата е любописно. Да викат духа на Хитлер, да питат дали ще има война. И вика, ето, айде, ай възпитай го. Възпитавай го, аз му говоря, това няма да викате, няма да ходите на врачка, това няма да правите. Затова внимавайте с децата си, съветвайте ги и така. Сега, ако има някой пак да прослави Бога, имаме тая възможност, защото трябва да се учим и да прославяме Бога, когато нещо се би имали проблем. Ей там дигате. Да, кажи. Кажи я, кажи я. Аз не съм я прочел. И тук е никъде. А, да го изкара, че е ненормален, да го вземе. О, бе, бе. О, тя не знае какво прави. Амин, амин. Той е план да бъде съсипан, защото тя ще пострада. Тя ще може да успее, ама после кой я чака, тя не си дава сметка. Добре. Да, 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 да
магазина, на 20 села, късно много година. Това ще остава с детето и ще ще радва много Божие. И те не съм и две до равно чисто. И благополучно, нали, да разумина. Ще да разумина. Добре, благодарим на Бога сестра Розалия. Добре, добре. А, кажи. Матей, какво е проблемът с Матей? Там е майка на Даниела, на Харин Бог, който се върха в немейството. И той вече след една година така почва да реагира и тя много почва да настроя, че тя си против Матей. И си страда, той чаше да не пият, късно се разгава тя на майка си и той чаше да пият обаче на лагер от църквата. И той върши 4 години, нали? И в този момент Пълчошин Дианян се чувствува и тогава на едно от Матей, но там се върли, че той пишел в този момент и си иска да разделят. Абе как ще разделят, бе? Ама защо тя не пресъсъдя, тя обърна полиция за вето, че чучило на майса си, тия приказки почуча, това обърна момичето и... Ама тия майки не знаят какво правят. Не знаят, не знаят, но... Добре. Ами Господ, да ще се молим. Се молим за Матей. Това семейство да бъде запазено. Тия майки, има един случай в най-плодовития, така да се каже, поет в света. В света един арабски поет се казва Руми. Той е поет. Е обичал едно момиче, но там в арабския свят са равни, покривите са равни и той е прескачал от техния покрив на покрива на момичето. Обаче майка му не е искала това момиче. Тя си е направила някаква сметка за друго момиче, но той не е искал друго. И са се карали с майка си и той казва, че не го искам това другото, бе, това момиче си го обичам, нашите съседчи за него ще се ожен. И тя един път, като той се засил да скочи, тя отдолу е била извикала, Руми! Това се срещнал и е паднал отдолу и се е парализирал. Парализирал се и е започнал да пише стихове, любовни такива стихове за това момиче, не знам. Знам само от това, че е бил парализиран, от тая майка, която не може да разбере, че дъщеря и ще остави майка си и баща си и ще си залепи за Матей. Това е истината. И той ще остави баща си и майка си и залепи за жена си. И стават едно семейство, една плът. Какво има снахи, сме кърви да разделят, но това е. Тя си мисли, това Матей откъде дойде и ми взема дъщеря ми сега. Това е Божа работа. Ще се молим и Господ да я вразуми тая тъща. Нали тъща си казва, да. Кажи, сестра. Аз съм се дала бележката. По-силно. Аз съм се дала бележката, се проможим за мой един ангел. Ангел? Ау, да се молим и за тия тумори, рад си ли чезо. Добре, друг има ли? Кажи си това, Йоан. За Кирил. А какво става с бизнеса? Събират ли това? А, слава на Бог. Вече тия... Слава Бог. Добре. А, Панчо, кажи. Посетихме се с отец Стефан Мавар, казваме по Бога на рак. Петър. Да, Петър.
прави изповед, че се награда се, това пречисти. Да. Но, нека да се молим, да знам дали е изповедал това, защото това е между тях, между изповедни крик, не те, аз да го страна. Дали е вело, това, което се изповеди с мен преди това, преди това беше господило, и изискваше от мен да го опазвам, да сме свещани между нас, нали го да не казвам, но тук се касае за нещо, което ако го премълча, което е такава нещо, че спасително, поделим това, че ако се окаже, че ракът напредва, това, нали, метастазите и така нататък, понеже присъствала агонията на понеже е видял агонията на баща си и на брат си, където костите са се пукали и чак с да, а то е било на костите рак. И ужаса, който ми спите, спомнят за ужаса, който това му е да. Така да си за ефтаназия. Ефтаназия. Той... Той ще го сега на това. Ако се окаже, че е ракът, има такава възможност. Не лично той да се самоубие, но да го убие. С помощта на някаква. Еми, вися, има защо. Защо не е необходимо нищо да се прави, трябва да само си искам. Какво Панчо трябва да се направи? Да се молим за това дух на Бог да прогони от него да дух на това желание. Това са убийство, да. Амин. Кажи, брат. Това е самоубийство и убийство. Не може християни да се съгласява с евтаназия, защото може да има как се казва това? Допитване до народа и на? Референдум. Не може християни да се съгласява, това е убийство. И ние не знаеме дали в тия последни мъки и страдания на човека много лесно да заспи, ама къде ще отиде после? После къде ще отиде? А и той, който посяга доктора да го направи, той си е убит. Той извърши убийство. Макар че на него верно е. Има един в Лион е имало някакво на времето Винсенти са се казвали християни, които от един такъв Винсент французин е повярвал, раздал имота си на бедните, направили са едно общество християнско и са били много близко до първите християни като апостол. И там в техните писания, като нещо, като устав е било на техната община, е записано. Невъзможно е човек да осъди друг човек, колкото и грешен да е, и да не навлече на главата си грах. Невъзможно е. Защо? Не можеш да осъждаш човек на смърт. Да осъдиш друг човек на смърт. Ама той е бил много голем престъпник. Няма значение. И за това, което става сега в Турция, той иска да се върне смъртното наказание. И като се върне смъртното наказание, какво ще прави то? Ердоган ли беше? Еми ще натрупа грехове. Той ще осъди на смърт, той е на смърт, който му е противник и после се събуди пада. Може да е много духовен. Не може да си съдат хората на смърт, каквито и да престъпления да се извърши. И затова внимавайте, ако има такъв референдум. Внимайте как ще гласуват. Чакай.
преди няколко години в моя дом на Долу Камарци се молихме за мен и получавах много често спазми. Тух лея, тух е с десния крак. С болки. Как ги наричат тия, които... Крампи. А, така. Какво? Молихте се за мен. Да. От тия сваш. Да. И един път се помолихте и тогава брата вика, Господ не ми дава видение, обаче аз виждам един голям скорпион, вика. Втори път се молихте за мен, същия ден. От тогава много редко получавам това. Те получава. И вчера ми се наложи да хода доста пеш. И вечерта, като се отпусна така малко, по едно време почна да ми се сваща кръка. А чувствам, че като и аз почвам да го говоря в името на Господ Исус Христос, кръвта на Господ. Чувствам, че от този крак ще иде в този крак. И към ясна работа, така молих се и остави постепенно ме остави. Благодаря Бог. Значи, това е, тия сващания са на духовна основа. Това е като опитност. Благодаря на Бога, че... Ами, усетил си, че... Да. Сега, то мотива от един и от другия. Как? Трябваше да го кажа, това го прочитам, искам да го прочета, тук дава ти преди време имаше едно такова откровение или сън ли, да вземеш един трих и да събираш пророчества. Да. Спомни си. И тук ми се дава тук две-три, се казва само двете, третата по ще го кажа, защото е малко по-особен. Сестри, прощавайте, но аз вика сега. Някои сестри проявяват евеното любопитство, което води до непослушание, което ако не се очисти с покаяние, ги довежда до праворатно упорство. Тогава се пренасят молитви, а отговор няма. Точка. Всеки да разсъждава, аз каквото би се казва, какво казва. Еми, знаете приказката за косено и стрижено. Това каза, че е косено, тя вика стрижено. И то. Първа кладенеца е косено ли е? Стрижено ли е? Може това да влезе в молитвата, нали сега? Това ако сега го казвам. И още едно нещо, брат. Стрижено. Ама това упорство и това е над ми пречи. Ама то е много трудно. Трудно е. Нали? Не знам. Аз нямам жена, не мога да ви кажа. Но е страшна работа, като се запънат и някой път ние знаем, идва тук сестри и казва, мъжа ми ми удари. Защо те удари? Еми, защото аз казвам, че е така, той казва, че иначе и накаваме шамароса. Еми, кажи, според мене, моето мнение е такова. Не така е. Еми, не така е и ясно до къде ще стигне. Според мен, моето мнение е такова. Напъл моето е такова, дай сега да видим какво да направим, а не упорство. Упорство, то е, знаете какво пише там този? Упорството е като чародейство и непослушанието като магиосниче. Когато сме упорити и искаме да се наложим, това е чародейство. Ние искаме да се наложим, това е чародействаш над мъжа си или над жена си. Остави, кажете си мнението, обаче не се налагайте. И аз съм свидетел на такива сестри, мъжете им са ги били и то братя са ги били, обаче тя си признава накрая, че еми така. А той ми казва млъкни и аз викам няма да млъкна, млъкни, няма да млъкна и той ме чамароса. Да. И още едно, което е близко до първото. Не може човек, който се нарича себе, не може човек, който нарича себе си християнин, да кълне безнаказано и да бъде жив и здрав. Точка. Не може човек, който нарича себе си християнин, да кълне безпричинно и безнаказано. Не може изобщо да кълнеме християнин, а трябва да благославя. Обаче е страшно. Страшно е, понякога клетвите ни са, и аз имам такава опитност, почнаха да ме тормозат в работата. Започнаха, нали аз се завърнах, бех в Египет командировка, бех изпратили 7 мотокара, които не могат да пуснат нито един. И Тодор Живков отиде там на
приятелско посещение, Ануар Садат го води на пристанището и му казва седем мотокара, които нито един не работи. И директора ме прати там. Оправихме ги, проблемите бяха в стартерите. Прекъснати стартери, защото тия стартери са били на морето, на пристанището, в водата, солта и там много време са стояли и раздясали. Оправихме. Обаче, като се връщам аз, трябва да пиша доклад. Какво се е случил? Защото Тодор Живков иска от генералния директор, от министъра, отговор. Министър иска от генералния директор на Балканкар отговор. Той иска от моя директор отговор. И аз трябва да дам отговор. Защо не можаха да се пуснат? И аз пиша в някакъв някакъв протокол има, къде се описва причината. И пиша. При експедицията е проявена груба немарливост, защото за да се качи на кораба или да се качи на влака, има един час мотокара трябва да се изпробва. Спирачки, нали, пали ли, не пали, какво. Проявена груба немарливост. Това е моята констатация. И веднага ми пуска директора една заповед. Поради груба немарливост Петър Велев го наказа от 8 на 2 разряд. И ме подгониха за тая груба немарливост. Защо? Защото е виновен директора. Той не е виновен директора, ама предприятието е виновен. И се оказа, че това, който трябвало да ги експедира при експедицията, е кум на директора. Аз отдедам го. И започнаха да ме гонат. И аз си пея тази сънуван сън, че пея. С радост вървя Исус е мой баща, дето я пеяхме се. И по цар Морис вървя и си пея. А директора тича след мен и вика, ще ти смачкам, ще ти унищожа, ще ти дам аз на тебе. Обаче в този момент си чува един глас от небето. Не го преследвай, защото ще умреш. И аз се обърнах и гледам на копитото Господ Исус Христос в цял раз, в бели дрехи, говори там от копитото и казва: не го преследвай, защото ще умреш. Обаче те продължават да ме представят. Аз отивам при него и му казвам: кажи, защо си ме наказал? За да мога да се поправя. Аз съм директор, да наказвам, ти оди се оплакай където и. Абе, няма да ходя, се оплакам, защото моята съседка работи и в профсъюзите. И ми е казвала жената, когато и дойде едно оплакване от някой работник, аз казвам, почакай другаря тук, отивам в другата стая, обаждам се на директора, дошъл от вашето предприятие един какво да го правим. И който каже директора, това прави. Това ми го е казала жена, която работеше профсъюзите. Как ще ходя да се оплаквам? Няма да се оплаквам. Кажи ми, човек, защо си ми наказал? Да се поправя. Ходи се оплаквам. Няма да се оплаквам. Скъсах заповед. Продължават с други. Решение на партийното бюро Петър Велев да бъде уволнен от завода. Обаче става Райчо Каравасили, председател на профсъюз, и пита: Петър Велев, добър работник ли? Да, много е добър. Дисциплинер ли? Много е дисциплинер. Е, що ще го уволнявате? Но и такива работници ли трябва? Ама да, ама той е християнин. Е, добре, какво като е християнин? Може и да е мюсюлманин. Това Райчо казва, може да е мохамеданин. Какво като е християнин? И едно след друго. Номера ми правят. Пратихаме там на една бригада, която пропада, спирачна бригада. Пратиха там един офицер, той пропадна. Пратиха партийния секретар на завода на монтажница и той се провали. И ме пращат мен, за да ме провалят там в тази бригада. Обаче от последната бригада стана първа, не върват работи. Заплашват ме. Професор, аз ще оправяте. Един ден директорите идват по алеята срещу мене и аз вече до там ми е била силата. Погледна гинка. Проклети да сте!
Единия каза така, другия ме погледне с голема омраза. Уволнявайте да правя каквото искате, каквото. И като казах тая дума, нямам мир. Не мога да спа. Почвам да се моля. Господи, моля ти се, да не ги последай, какъв християнин съм. Откъде дойде тази злоба? Ето ние, аз се мисля, че съм много добър, а то с вяра в мене живее. Какво като ме търма, колкото ме уволна, няма да умра от глад. Моля ти се да не пострада. Тогава сънувах, че държа пистолет и стрелям по тех. Бам, бам, по тех. И се оплаших в съня, викам, леле, убиец съм, станах убиец, убих директорите. Обаче чувам глас, не се притеснявай. Извадил съм куршумите от патроните. Твоите куршуми са халуци, само гармат. Разбирате ли? Но немах мир, докато не получих това откровение. Към тия, а те, не знам дали заради мене или заради един, но единия катастрофира и другия катастрофа. Страшна катастрофа беше на единия, он си отрепа детето. На заден хол притисна в гаража детето му зад него 13 годишно. Той е бил, както е бил на скорост, на задна скорост, нещо е заплеснал, пали колата, пуска мрежа и бум, отзад ти си отрепа детето. Е, това става. Ужас! Моля? Детето умря ли? Умря? Умря. Другия директор ме извика там, пред дирекционния съвет и казва, аз съм отишъл с оплесканите дрехи. Викам, другаро директор, извикали сте ми тук, викате ми по телефона, по какъв повод ме викате, каква някаква задача ли има, какво. Извикал съм те да ти кажа, че ти си болен от шизофрения. Викам, само за това ли ми вики? Да, за това да си гледам работа, отиви си гледа работа. Само след няколко месеца дъщеря му се разболя от шизофрени и си самоуби. Казвам го това не че злобея, а чувате ли какво има в думите ни, когато говорим и не знаме какво говорим. Затова е страшно. Не кълнете. Сливайте устата и слагайте ключ на устата, колкото и да ви е тежко. Обаче има моменти, когато клетвата стига, когато си невинен и прокълнеш, когато някоя жена ходи с семейен мъж и жената на този мъж е прокълне, клетвата ще е стиг. Разбирате ли Коста? Защото Господ държи за това семейство. Затова пазете се, не влизайте в чуждо семейство, не разбутвайте чуждо гнездо. Казвам. Само да не пропусна, това ми е заповедено, да представям не пред събранието, пред небето. Като тук на небесни представя си, ние не ги виждаме, но ги има. Покаяние на българския народ, освобождение от духа на Антихриста, защита на беззащитните, които уповаваме на Бога от злите, нечистиви човеци, които Бог им дал нас. И последно, за днеска, като ще го откуд, би ли отворил твоята Библия на Псалом, тук е 37, а тебе трябва да е 36. Понеже говореше за болки в ставите, днеска го спомена, там има този стих, 8 стих, 36, 8 стих. Аз ще го прочета тук, ама тук нещо не ми харесва. 36 Псалом, стих 8. Как нашето, моето негодование води до болки в старите. Е записано. Ето много пъти е такова. Три и шест, осъм.
ако си забравил очилата, ще го прочетем. Тук при мене пише: прекрати негодуванието и остави гнева. Не се раздразнявай, понеже това води само към злотворство. А при тебе трябва да пише само към... Престани да се гневиш и остави яростта. И не ревнувай до толкова, остави яростта и не ревнувай до толкова, че да правиш зло. Да правиш зло. Не ревнувай до толкова, че да правиш яростта. От това нещо, което аз и други мои брати го правим, получаваме болки в тялото. Болки в тялото. Ами какво става? При яростта тялото отделя отрови и те отрови се настаняват някъде по тялото и се получават заболяване. Змията отделя отрова, когато съска и когато зловее, за да те ухапи. Така и ние отделяме отрови. Организъмът, жлъчката отделя отрови, когато се ядосва. И затова казваме, човек, който е нервен, бързо се ядосва, го боли жлъчката. Нали, свива се и вика, боли ми жлъчката. Затова бъдете по-спокойни, бе, хора, бе. Абе, спокойно, бе. Дигат ни в казармата в 3 часа през нощта. Той се е! Трояваме се, ние проверяват и офицерите, и Станко от Самоков вече минава там проверката и той идва. Влачи пушката, идва и... Танко, ротния командир, какво правиш, бе? А, бе, другаро командир, имате ли акъл, бе? Къде сте подгодни на рода посред това? И с Танко го сложиха мияч в там, в кухнята. Така се изкара живота, ама беше станал 200 кила. И въщият човек не се ядосва. И те се разсмеяха, офицерите, какво да правят? Къде сте подголени народа, викаме, другар командир, посред нощ? Имаш ли я? Такъв. И ние трябва да бъдем по-спокойни. Особено християните, за кво се косиш, за кво се тормозиш, за кво, че нещо са ти казали или че нещо са те обидели, че нещо. Аз чувам постоянно срещу мене разни. Ако им обръща внимание, той е такъв, той е инакъв. Еми, какво да правя? Такъв съм. Лош съм, аз знам, че съм лош. И зъл, защото така казва Господ. Исус казва, не го казвам аз. Исус казва, вие, които сте зли, знаете да давате добри неща на чадата си. Какво казва Исус? За нас. Ми зли сме. Ние сме зли. Не е създадена достатъчно такива условия да си покажем какво представлява. Да ни пази Господ, да не си показваме рогата, дето вика народ. Добре, ще се молим. Друг към, брата. За Божия Слава искам да кажа, защото много съдили административни други, които в един момент се събират 3 или 4 неща, трябва да срещат, да се направят. Господ дава разрешение, почват да се обаждат хората. Може ли да отложим на следващия ден или нещо по чуден начин, просто той го върши. И благодаря, че просто изглежда в някакъв момент, изглежда нещо прекалено дребно и елементарно, но като се грижи за нашето спокойствие. Просто наистина трябва да му вярваме и върховаме. Благодаря ти, Господ. Така, да се молиме за мир в душите, за мир в домовете, за мир в църквите, за мир в България. Много е важно. За мир, защото вижте какво става по света, вижте какво става по целия свят. Това
са белези на последно време. По-малко от денонощия, перестанат. Ще една много радост. Дъщеря ли? Там стана атентат, всичко е... Това в Испания ли бе? Да. Е, благодарим и на Бога, че българи, има българи, там те ги показаха. Много са, много. 30 хиляди казаха. 30 хиляди българи има в Испания. Благодарим и на Бога, никой не е пострадал. Те са видяли и нашите българки, какво е станало, видяли си как бягат хората, но Господ ги опазил. Да се молим и за тия хора, да се молим и за Краси, брата на брат Тимчо, той е на работа в Швеция и сега е решил да се връща, не знаем защо, за Данчо в Швеция, който кара някои курсове за шофьори там, да си изкара курсовете и да може да си работи спокойно в Швеция. Това си страх. Мария Волно Паркинсон. Мария? Мария, да, с това Петя от Стара Загора, с дискова Петя. За твоята щитовидна. Добре, добре. Кажи, там, как сте вие? Искам да благодаря на Бога за това да работим място. Баничарницата опазихте ли? Още работи там. Добре. Господ да ви пази. Ами да се изправи. Господи, благодарим и Ти, че имаме тая възможност, ние малките грешни човеци, да идваме пред престола на благодата. Благодарим и Ти, Исусе, че Ти разкъса завесата, за да може по всяко време на денонощието да можем да имаме тази възможност да се молиме на Твоя и нашия Небесен Отец, Творец и Господаря на Вселената, и ние Те молиме, Отче Святи и Праведни, Ти чу всички нужди, които прочетохме, които се представиха, Ти си вездесъщ, знаеш всичко, преди да бъдат написани бележките, Ти ги знаеш, Господи. И ние Те молиме за тия хора да разрешиш проблемите. Молиме Ти, Душе Святи, да действаш в църквата. Ти си изпратен от нашия Господ и Спасител. Той ни обеща, че няма да ни остави сираци, ще ни изпрати Святия Дух, за да действа между нас. И ние сега Те молим, Души Святи, за по-тежките случаи, които имат нужда от изцерение за Тебе и тежкото заболяване и голямото заболяване и малкото заболяване е толкова леко да го разрешиш, понеже Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ чрез името на Господ Исус Христос. И сега Те молиме за брат Васко, Господи, дай му съвършено здраве и съвършен мир. Възкреси го за нов живот. Помилвай брат Васко и дай му съвършено здраве и съвършен мир в душата му. Възстанови го, възкреси го, обнови го, Господи. Отец възкресява мъртви и Синът възкресява мъртви, които искам. Молим Ти да поискаш и да възкреси всяка клетка в тялото на брат Васко. Молим Ти за Петя и Цария съвършено. Молим Ти, Господи, за жената болна от Паркинсон, смъмри този демон, унищожи го и цялата нервна система да бъде регенерирана и възстановена и тази жена да бъде изцерена както Здравка, както Крум, както някои други, които беха изцерени от Паркинсон. Господи, смили се за нас, помилвай ни. Молим Ти за сестра Цецка, Господи, откри каква е причината заради нейното заболяване и премахни причината да изчезне това заболяване от тялото. Молим Ти за сестра Цецка и Цария, благословия, съвършено и царение на зъбите. Молим Ти за Николай, освободи го от наркотици, освободи го от цигари, алкохол. Молим Те, Господи, за Панталей и Цири.
гръбнака му и цели и премахни от него дисковата херния, възкреси, регенерирай нерва, който е притиснат от Душе Святи, освободи го, размести дисковете и прещаните и този нерв да бъде освободен, да бъде регенериран и възстановен, да не се налага отново операции. Молим и ти за неговия приятел Петър, Господи, молим и ти, дай му сили. Молим и ти, ти си мощен и силен да стопиш, да унищожиш раковите образования в неговото тяло и той да бъде възкресен. Придай му вяра. Откри му се, че ти царяваш всяка болест и всяка немощ. Да не се плаши и да не мисли, че това, което е станало с баща му, ще стане и с него. Освободи го тая лъжа на дявола, да не се съгласява с нея. Милост, Господи, за всички Твои люди. Молим Ти за брат Мартин и цели го съвършено, да няма никакво осложнение. Молим Ти за сестра Нора, дай съвършено здраве и благословия. Ето, тя се радва, че миналата събота сме се молили, сега се чувства много по-добре. Ние те молиме за съвършено изцеление и съвършен мир в душата и да отвориш врати. Тя иска да започне работа някъде. Ти да й посочиш мястото, където може да работи и ще бъде най-добре за нея. Молиме те, Господи, да благословиш сестра Елия и да изцелиш титовидната жлеза и да премахне всички проблеми в живота й. И цари Антонио, премахни болките в главата му. Господи, молиме те за сина на сестра Роси. Разреши проблемите на нейния син. Молиме те, Господи, и за Матей и семейството на Матей. Тая тъща я докарай до покаяние. Притисни я до стената, изобличи я всички сънища, видения, откровения са Твои, обстоятелствата са Твои. Притисни я до стената да не разруши това семейство. Тия двама се обичат, те са Твои чада и двамата. И затова те молиме, не допускай да се разсипе това християнско семейство. Моля Те, Господи, смили се за тях. Милост, Господи, за нашите братя, които са между нас за първ път, за Михаил и за Павел, и цари ги, дай им съвършено здраве и съвършен мир. Молим Те, Господи, за всички тия, които бяха написали писма, че искат да се омъжат или оженят, и тия, които не са написали писма, а искат да се омъжат и да се оженят, събери ги с Твой чада и изпрати им подходящите другари и другарки да създадат здрави християнски семейства, които да цари мир, любов, радост. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за потомците на сестра Неджибе, за турците. Има опасност баничарницата да им я вземат, да тя им там си изкарват прехраната. Молим Те, този, който посяга на тях, да го образовиш, да го опомниш, да се стресне, да си търси от друго место, да ги остави на мира. Моля Те да ги благословиш, да ги изцериш, да изцериш и малките, и големите, и те моля за двамата братя, да ги освободиш съвършено от хазарта. Ето, майки им каза, че са освободени, но ние не знаем дали е точно така, но и да ги опазиш да напред от този демон на хазарт. Сине Давидо, смени се за всеки един от нас сега и мини от глава на глава, от сърце на сърце, и царявай, освобождавай, развързвай от насилието на дявола. Молим Ти, Душе Святи, със силата на изцарението сега, посети ни и свиша отгоре, и изцарявай, и премахвай главоболия, и изцарявай очи, и изцарявай уши, и изцарявай хранопроводи, глътки, и изцарявай трахеи, премахвай кашлици, и изцарявай
алергични кашлици, алергии, топявай тумори и раци, топявай и унищожавай ги, души святи, в името на Исус. И целявай сърца, нормализирай кръвно налягане, и целявай бъбреци, изцелявай бели дробове, изцелявай панкреаси, изцелявай черни дробове, изцелявай далаци, изцелявай генитали, изцелявай кости и стави, алилуя, изцелявай зъби, Господи, слава Тебе, изцелявай кожни заболявания, изцелявай душевни заболявания. Молиме Те за Кристина, Господи, дай съвършен мир в душата и освободи от това тяло, което измъчва. Развържи, освободи душата и Господи, помилвай тая душичка. Милост, Господи, за Кристина. Милост за Васил, подари му спасително покаяние. Милост за сестра Розалия, Господи, смири се за нея. Молиме Те, Господи, за Кристина и за Емилия, двете сестрички болни от шизофрения. Смамри този демон на вношение и самовношение и освободи ги тия хубави момичета, млади момичета, да се върнат в живота, да започнат работа. Развържи ги, освободи ги, майка им и баща им едва ми издържат. Моля Те, благослови Николай, баща им, благословите ме, Рушка. Молим Те за Петя, дъщерята на другата теменушка, и цари коляното и молиме Ти, и цари окото й. И помилвай я, Господи, и молиме Ти за красива Швеция. Помогни му да свести, да се опомни, ако трябва да се връща, ако това е Твоята воля да се върне, ако трябва да остане, сили му дай да остане и да работи там. Слава да бъде името Ти. Благослови уния, които са искали да дойдат на нашето събрание, но не са могли да дойдат по една или друга причина. Моля Те да ги благословиш там, където са. Благослови оние, които са по болничните легла. Милост, Господи, за нашите сънародници по целия свят. Пази ги, молиме Те, и помагай. Благодарим Ти, че до сега ги опази навсякъде, където имаше и във Франция. И в Англия и в Испания нашите сънародници не пострадаха. Пази ги и занапред. Господи, където и да са по лицето на земята, ако са отишли атеисти, да се върнат разколебани атеисти и да се върнат покаяни християни. Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови нашите управници, Господи, министри, генерали, офицери, полицаи, които се грижат за мира и спокойствието на народа, и Те молиме да им дадеш мъдрост и смелост да разкриват престъпниците, крадците, да ги изобличават, но да промениш сърцата и на съдиите, които ги пускат заради гнусни печалби. Ние Те молиме да направиш да се засрамят такива съдии и да ги разкриеш всички съдии, които взимат подкупи, рушпети, да ги разкриеш, Господи, за да се засрамят и да имат страх от Господа. Благослови, молиме Те, и президента, и министър, председателя, и министрите, им давай мъдрост как да ръководят страната ни и да я водят към добро. Молиме Те, смили се, Господи, за тия, които Ти няма между нас, за Дона, за Мартин, за Морчето и за други. Помилвай ги там, където са. За брат Васко, докусни ги. За Петко, докусни го и цари го. Благослови майка им, благослови и баща им. Господи, благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето и сините им. Господи, слава Тебе, милост. За брат Патриков, благодари ми Ти, че опазил дъщеря му. Молиме Те за Кирил, помилвай го, благослови го и пази го това момче. За сестра Гинка Те молиме и за нейни и цари колената й. И за нейния внук Димитър, опази го, Господи. От атаките на противника, милост за Любомила, милост за Симеон, Господи, подари му смирение.
Милост за Калинка, милост за Цветелина, Господи, подари спокоен сън. Милост за сестра Галя, Господи, и цари съвършено очите и да няма никакво осложнение. Молиме те за сестра Иванка, Господи, възстанови коляното й, операцията да бъде сполучлива и да няма никакво осложнение в крака и дай съвършено здраве и съвършен мир. Молиме те, благослови всеки един от нас, благослови домовете ни, благослови родовете ни и привличай нашите родини, които не те познават към себе си. Душе святи, ти си дете водител и затова те молиме. Доведи нашите роднини под ножито на кръста. Доведи ги при Исус, за да бъдат спасени душите. Слава да бъде името ти. Молиме ти за проблемите на брат Христо. Господи, молиме те за правилно решение за ония, които нямат и средства, и възможност, както Той предлага за сиромасите, за немощните. Молиме те и за Димитър, който е утеснен финансово, смили се и за него и помилвай го. Укрепи брат Павел, помилвай го, Господи, мир и радост дай в душата му. Господи, смили се за всеки един от нас. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоят Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашето и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Ева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Света Господа ще въпроряжи който от Отца и Божда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигаме тия дрехи и ние знаеме и сме свидетели на хора изцерени след поставане осветени дрехи върху тялата.
Затова издигам тези дръхи пред Тебе, Господи, за да бъдат осветени с Твоето невидимо присъствие. И Те молиме, Души Святи и Праведни, да ги придружаваш. И когато бъдат поставени върху телата им, да ги изцелиш от всяка болест, от всяка немощ и да разрешиш проблемите им. Развържи ги, освободи ги и помилвай ги. В Твоите ръце ги оставаме поклон на името Ти. Амин. А може да седнете, ако има някакво видение. Брат Васко. Някои са, брат Петре, туса. Да. Какво се начава от крева? От крева? Крева не. А, не крева. Абе, кревата е нещо... правищо. Вижте как се начува от крева. Трябва да го слуя как той ще ги каже. Ако? Ние сме пътя. Ако да говоря към него, обаче като говоря към него, пък и няма да му чуеш. А, за Петър, да. Ева, какво да го чуеш? За Петър. Петър пълно покаяние. Петър пълно покаяние. Искрено покаяние. Сега, ние сме свидетели на тия хора. Това, той може да не го вярва, но да го повярва. Аз чухна съм. Какво държиш в ръката си? Мирният договор на грешника с небеското царство. Това е универсално лекарство против всички болести и рака. И рака, който от сърце го изпълни, ще бъде изцелен. Който се усъмни и формално го направи, няма да бъде изцелен. И аз съм свидетел на тия хора. Ето. Парижка се казва тая жена, не е била тука, по мирния договор, не отричала се заедно с нас. От Видин, молихме се за нея и тя се обади. Имала е раково образование в стомаха или не знам къде, не помня. И отива на преглед, болките изчезват, отива в Враца, няма го, отива в Фонтана, няма го, отива в Видин, няма го образование. Ама трябва да се повярва. Универсално лекарство. Аз му го четвах и той го приеме и го повтараше. Ама не само да го повтара, да го приеме, че изключва мир с небето. С небесното царство. А мир означава за напред да живее по Божия стандарт. Умиряваме си, защото ние сме във война. Цялата планета Земя е във война с Бога. Защото нарушаваме неговите заповеди. Той казва, не кради, ние крадеме, не лъжи, ние лъжеме. И какво значи това? Ми бунтуваме се и постоянно не годуваме. И като се покаяме, ето не е само тя, аз съм свидетел на други хора, които направиха по мирния договор, отрекоха се и Господ ги цели. Дойде една жена от Панагюриш, полнодрак, дойде дома. Направихме отричане по мирния договор. И аз се питам, нещо друго, това проверя с това, да изповяда. И аз се помолих и казах, Господи, има ли още нещо, което пречи на изцеление? Да, партийния и билет. Чувате ли? Партийния билет пречи на изцеление. Тя прегна в шантата, извади си партийния билет, накъсна го на парчета, даде го на другата сестра, която беше я довела, вика, иди го хвърли в кофта за Бога. Заспа, обадиха се от Парангюрище, жената е здрава. Жената е здрава. Разбира, нямам нищо против тая партия. Да си живи и здрави всички комунисти. Обаче, какво е това? Коя партия? На антихристи. На антихристи. И сега, тоя, и Йордан, тук му казваме, намери си партийния билет и ми свърли. Нали знаете, дето е два хора. Не знам къде.
Еми, няма да стане, разберете. Една сестра Елена от едно село, значи Димово ли се казваш там Плони. Сестра Елена, изпърли партия, дове да оздравеш. Не знам къде. Ама не може да не знаеш, ти имаш една, две стаи тук, живее в едно село, ще го намериш, ще раздроиш, ще го намериш. Не знам къде. И е болна, и лъжи болна там, и нема изцеление. Нема изцеление, разберете. За внуците на сестра не живе. Внуската на сестра не живе, да. Една така се пуска, значи аз и си ще е така кукрай връзка, но плохо ми се казва. Плохо се пуска. Надежда. Вяра, вяра. А вярата идва от слушане на Божието Слово. Да бъдат твоите хора на църква. Да слушат, отслушат. Защото четех някъде, че се разправя, нали, някой казва, че по-добре е да се чете, нали, Божието Слово, не да се слуша. Обаче другия казва, не пише отчетене на Словото, може да пише отслушане. И отслушане. Добре. До четенето и слушането са заедно. Е, какво ми е? Страна малко. Да? Ако е готова да после работа, да ми се ували. Ама не, да не гледа на мене, а да се направи. Да ти имаш, аз си казах, че имаш някакво откровение. Еми. А, там какво откровение. Ама като знае, като да не слуша, какво се получава. Еми не послушава. Еми, това си знае си. Аз си казах, мен не ме боли тази работа. А, това е това, че ще ви кажа ти. Еми, имам друго, какво съм те ще кажа. Какво? Замора. Виждам една малка сърничка, почти бебе тича. Като сърничка ще тича, дай Боже да е съвършено здрава. Ето това е съвършено здраве и благословение, за да почне работа. За това семейство, в което тъщата се намесва, виждам празна шахматна дъска, е като толкова. Правилният ход. Шахматна дъска вижда за Матей. Той да направи правилните ходове. Нали? Да не яд разни. И аз се молих, Бог нам дава мъдрост, каже се. Бог нам дава мъдрост и да не яд разни, да не се налага правилните ходове. И отрава да трябва. Господа да даде мъдрост, как да постъпи, за да може да спечели. Да се запази това. Така, за братовчетката на съпруга на сестра Розалия, оперирана от голям тумор. Значи има едни спортни штанги, такива с дръжка, 16 кг пудовка, е такова нещо вижда. Да, пудовка. Много е тежко обаче, но не знам, не знам що го виждам. Това трябва да продължим и да се молим за нея, защото тя има тая тежест. 4 кг ли? Възстановителният период. А оперирана? Да. Да няма усложнение. За Кирил. За кой? За Кирил. Кирил? На сестрата. Кирил, да. Виждам го да кара картинг на картинг писта. Картинг? Да. Състезател. Ама да не гони много славата, защото да се гони слава не е слава. Да се пази от слава. И спортната слава. Въобще това е хитрост на тело. За покаяние на българския народ виждам военна верижна машина с куполна картечност. Някаква странна машина. Еми, ако народа не се покаже, ще има наказание. Ще има война. За бележките. Значи, ярка светлина огрява един бял гълъб, който седи на пода. Това на земята е.
Кацнала е негови реки. Кацнала е святия, тук е тук, чува бележките, но трябва промяна. Трябва да се приеме святието, трябва да се приеме покаянието. И тогава Господ е иска. Трябва да вярваме, че Господ може и иска да ни изцели. За Васко, значи виждам един мъж с черна униформа, с черна шапка, изпил като абсолвентите. Той тук вече в университетите има такива униформи. Правистите и други разни съм ги виждал с такива униформи. Еми, може би се отстоява с някакво звание. Нали като християни, това минава през изпитания. И тия изпитания, като издържи, Господ ще му даде. Нали, свидетел. А това свидетелство да даде неговото изцеление, за да след това обаче, като оздравее, ще трябва влиза. Да не се страхува и срамовата свидетел. Да не се страхува и срамова. Свидетел. Това е свидетел. Така, за това пак семейство, което се молихме, за дето има проблеми и скандали, значи виждам една брадва, обърната наопаки с острието нагоре и цапана с пръст. Няма да може да удреш. Брадвата е обърната. Тя да, е обърната, но нагоре. Острето е нагоре и не е да става. Ще има само болка. За Розария и за Христина виждам една светло-червена роза. Не е тъмно-червена, като кръв, а светло-червена. Не е розова, а така светло-червен свят. Абе, тя да не е партийка, бе. Ама вие се смеете обаче, молиме се за една сестра само. Абе, молиме се на стара блага душа. Нема резултати, нема резултати, нема и нема. И тя имаше нещо психически отклонение. А тя беше от 50-та църква, новородена, кръстена със Святия Дух и караше някакви курсове за мисионерка. Искаше да отиде в арабския свят мисионер. Много ревност. Обаче нещо се разболя. И аз започнах да се моля, Господи, открий ми, защо Елена се казва, сестра Елена, нема резултат. Пост, молитва, църква да постим, викаме, нищо нема резултат. И чувам на сън. Защото стана, Елена стана член на БКП и се казва не на БСП, а на БКП. И аз отивам само ако отех направо сестра Блага, а бе викам така и така ми се каза за дъщеряти. И тя изпусна, държеше две чанти тама, влиза от пазара и ги изпусна на земята. Вика, вярно е. Вярно е. Некакъв от БКП имал от Перник некъв, който бил на БКП-то. И тя вика там стана след на БКП. Нема изцеление. Ето казвам и не, че имам нещо против тоя председател на БКП-то. Това съм видял, това ви казвам. Елена няма да бъде изцелена, защото стана член на БКП. Може ли един новороден кръстен християнин да отиде да стане член на атеистична партия? Еми, не може. Не става. Васка от Лесница. Същата история. Кръстен на Святия Дух. Директорът казва, има нареждане, който не е член на БКП. Не може да бъде учител. БСП, нали? Не може. По времето на Жан Виден. Тя дойде тук, седна и плаче, и реве, и пищи. Вика, изчезна благодата, болна съм, всичко наопаки. А тя ми каза, директор, каза, бе, само тук един подпис, ние сме ти направили, вика, една молба. Ако дойде проверка, да кажем, ето всички наши учителки са членове на БСП. Разбирате ли? Немам нищо против никоя партия, но това е истина, това е положение. Добре, натам. Така,
Кристина и за Емилия. Виждам едно малко момиченце, което е облечено в тъмно-синя дреха. Има бяла диадема на главата и бяла престилка. Ами дай Боже да се молим за тия деца, Господ да ги развържи. Това, което за науката, за медицината не е възможно, за Бога е възможно. Нали, сестра Цецка знае, че е възможно. Нали, клати глава отзад, че е възможно. Възможно е. Тия дечица, те са такива кротички, добрички, обаче диагнозата е шизофрения. Лекарите са ги отписали, пенсионирали са по 180 лева пенсия. И така. Добре, друго има. Виждаме едно куче. За? Сиво куче, улично куче виждам. За кой? За тях. А, за сиво, тях. Улично. Еми демон е. Демон. Демон на шизофрения. Така. Последно за брат Христо. Го виждам облечен в лятна зелена войнишка униформа. Като редниците. Само ще... Е, нямаше ли пагон нещо, звезда нещо? Не, пагон не се вижда, обаче се качва в един зелен джип, той поне има джип УАЗ. Ага. Виждам един покрит с брезент джип УАЗ, разбоядисани в черно джанти, той тръгва да се качва в джипа, е тук е спрял джипа пред църква. Не знам какво ще. Брат Христо, войник си, стягай се от болиция, трябва да бъдат в изправност, защото мен са ме вкарвали в тия комендантските, тук имаше едни такива копчета с телове. Да, горе с ком за екичката. Горе му. С тел. И това копче беше скъсано, такова чупено. То ме гледа, обувки от всека до... Ааа, войник, такова копче, това е чупено копче. По-добре е погледна шапка. Ааа, петолъчката е едно, един лъч го нема ви. А това се отчупило се малко от петочка. Айде там, отивай да миеш. Беше бешапката. Моля? А той е бешап. А, не може, брат. Войника трябва да има шапка. Не, в строя. Трябва да има шапка. Знаеш ли коя е шапката? Спасение. Господ. Шапката на човека е Исус. На жената е мъжа. Нали, глава на мъжа. От маловерие да го фазе. От? Маловерие. Маловерие? Ще се молим и за тебе да ти предаде вяра. Нежана, за свърт. Има ли друг некой? Нещо може да кажа. Моля? Нещо да кажа. Кажи. А, брата има да каже нещо. Той е... За това въпрос, че аз мене днес да си се моли братката да върна за мен за цигарите. Кръсти Бог ми каза, че след като един месец вече не ги пуша цигарите, ще ми се ли са вършено тяло. Амин. Амин. Еми ето, хвърли ги цигарите. Проблема е... Трябва, че като мине покрай магазин, трябва да бяга далеч. Аха, като минаваш покрай магазините за цигари и будките, беги на страни. И дай от другата страна. Ма Господ ще ти даде сила. Като ти се допуши, не в името на Исус. Махай се, дух на никотин. Добре, да се изправим, да завършим.
Божия, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин.